Копър, верно съм умрял! Това е инсейн! Как е възможно да допусна такава нубска грешка? И дори не съм изчупили броните. Шоне... А, това мое, мое. Кво става, старши? Кво става, расте ли курът? Кво става, расте ли курът? А, така. Инсейн. Така. Броните са почти изчупени. Да. Явно нещо ме е шамарило яко. То пише, че си изгорял от огън. Най-вероятно зомби през деня. Да. Манавска работа. Ей, да ги ембанна тея момчета, да ги ембанна и накрая какво? Кур за мене. Да. Целата ни работа е така. Както и да е, аз отивам да гледам съдбиния кръстопът. Окей, аре, приятно. Ай, благодаря. Ох, майко. Я чайте, много ми е интересно да видя как изглежда. Какво е квалитито на стрима? Искам да го видя, чакай. Аз единия го запазих, другите ги изтрих. Я да видим. Actually, дори не мога да ме геогеснат от този ъгъл. Ама няма логика там да умра от огън. Това е много яко. Защото ако ме прибие зомби, което е запалено, т.е. в началото на деня, ще изпиша го с бърнто Крис Плайл. Бах ти светофара дълъг. Кръстовището около 1 на гемето. Там имам играта включена, ти го пише това. Ей, погледнете какво имаме в София, бойс. Виж какво имаме в София. Вижте какво имаме в София. Вие нямате такива от провинцията, нали? Няма такива работи. Ей, само правя по-вкаране. Ето, правя по-вкаране. Абе, добре е микрофона, бе. Какво се правите? Дори не съм с превишена. Ето, вече е потвърдено. Actually мога да шофирам автомобил. И не ми свети чека. Да, аз мисля, че имам някакви влогове, на които карам кола. Това е милениума. Друго си е. Е, това е луксозанец. Тупа, бе, лобой. Пак ти. Ай, това ще го затвори, брат. Баки ми е пращал битове, Фани, преди 21 минути, бак то бак месеци за 9. Е, Фани, това е Twitch Baby, бе, копале, бе. Това е Twitch Baby. Това сега сигурно ще иде по компилациите. Затова го оставих. Защо не оставих това, дето моли се оплаква, че няма гашки? Стигате. Ама много време ми отне това. Накаря, Саше премести камерата. Чакайте, Саше дойде. Аз ще намеря епизода на съдбите. Кво? А, земия, да, че съм жаден. Има и пепси. Кво става, Кико Попа? Кво става, Кико Попа? Мачкай тази питка. Няма пиеш пепси? Верно. Слабо. Weakness disgusts me. Добре, няма ли сега да... Не, аз съм безсмъртен. Ако искаш, има и други води. Я ще пил тази. Добре, аз няма да пия вода. Дай пия вода пър. Друго си е тук. Да. YouTube Premium, естествено. Плащам всеки месец YouTube Premium, най-добрите 11 лева. Заглавието, брат. Това ще ли е какара кола? Добре, значи нека бъде какара кола. Ето ти вода. А, не. Бацили, не, мерси. Ми ги докара на мен. Не, аз съм гнуслив. Пепси. Да. Дай ми. 11 лева, аз плащам по лев и 80 на месец. Е, ти си паралия, брат. Ти си паралия. Да, да ми вземеш сироп за кафе. Аз да ти взема на тебе. Да, ти а ти какво ще ми вземеш? А, и аз се чек на Дискорда. Пепси. А,
Гледай Боянка какво е написал. Вкарваш си Дискорда в някой канал, влизаш от друг профил във Voice, така ще чуят пак на стрима. Това е инсейн. Беше си сте. И аз? Да. Давай, ще гледаме. Я чайте да видим сега. Prediction. Prediction, boys. Такъв какъвто и аз не знам. Първата дума София ли ще е? Айде, вие сте. YouTube Advanced е better. Не, не човек. YouTube Premium е the shit. Чарли Шин пред тебе е скромен монах. Това пък във връзка с какво го казваш. Началник и началничка. Къде, къде сте всички, бе? 900 човека пратих на молито. Мале... Мале... Еми, ти си ги изгонила. Как съм ги изгонила? Аз мацките, естествено да. Цел живот е мен порно актриси. Гласувахте ли? Ето това ще гледаме. Не знам дали почва с София или не. София. Опа! Prediction! София ли ще е първата дума? Choose outcome. Да! Underdog-а! На болния коефициент! На болния коефициент! Квартал Младост. Ай! Гетото! Младост, гетото! В този дом живее 44-годишната Ирина Игнатова. Заедно с сина си Вайло и втория си съпруг Димитър. Smash or pass, Ирина, бойс! Smash or pass, Ирина! Елементарно, това е ново, дай на, и на мене ми е крайно непознато. Пас, пас, пас. Ей, вие какви сте. Кой подбира, мастурбира? Бащата на Ивайло е починал преди 3 години съвсем неочаквано от инфаркт. Абе, винаги таткото умира, бе, бойс, аз съм обречен. Ирина и Ивайло са имали тежък период. Днеска Лизи ми се обади по телефон. Ей, нищо, говорихме си, я питах дали, дали е харесала на Ясвата, дали е била на Ясва, и като я казах да ми прати цунки, ми прати цунки. Няма такова нещо. В който майка и син сякаш са изгубени в лабиринта на живота. Опитват се да бъдат утеха и подкрепа един за друг. И в същото време всеки по-отделно да намери своя вътрешен мир. Чакай секунда. Преди 3 години съвсем... А, 3 години, не 3 месеца. Добре, добре. Реших, че за 3 месеца вече го е сменила. Ти тази вечер смаш върпас. Аз съм винаги смаш. Добре, че го изтървах тоя предикшен. И в същото време всеки по-отделно да намери своя вътрешен мир и да продължи живота си напред. Преди година в живота им се появява Димитър. Митю къка! Гледала ли си мима, който прави с Митю очите, Митю критка, Митю крика и Митю къка? А, трябва го потърса някой път да го видиш. За Ирина той е пътеводна светлина и партньор, с който да продължи напред. А за Ивайло, Димитър... Сложих 10к на дай, спечелих 45к. Мале, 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 мале. Това е шот, там баннах. Питър е още едно предизвикателство. 19-годишното момче поне привидно се е примирило със смъртта на баща си, но му е трудно да приеме новия член на семейството. О, то почва Джо Карарка. Гледай то как бара майка му. Гледай как бара майка му. А ти шо не си дръпнеш оня микрофон? Сигурно се чуваш, но не добре колкото отоня. Само не дай кашля. Ще им кашлям на хората. Дай го, дай. А ти може ли малко да му ръднеш? Насам ли? Да. Забрави. Когато първият ми съпруг почина, светът сяка се срина под краката ми. Сяка се срина под краката ми. Не виждах смисъл за какво да живея. В един момент обаче животът поема по своя път и ти искаш или не искаш вървиш по него до момента, в който не срещнах Митко. Митю! Митю къка! Ай, двамата! Митю къка! Не ме докосвай, ако, ако обичаш. Предвия на стрим. Боже. Уха. Тогава всяка слънцето отново изгря. Слънцето? И аз бях озарена, сега вече сме заедно, щастлива съм и няма нищо по-хубаво за мен от това. Бой, става е хард смаш. Хард смаш. Когато се запознах с Ирина... Толкъв е гаден. Не можеш да си представя, че ще бъдем заедно. Тя е прекрасна жена. Аз съм нищо особено. О, мръсен кък. Пръстен ред флаг, мале.
Еми, ти си като нея, заразите тук лелката. О, Преславе, прибери ме вкъщи. А, не, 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 забрави, забрави, още един час няма да карам по софийските пътища. Това да минавам трети път по Константин Величков няма да се случи. Ще минаваш, бе. Между нас нещата се положиха и сега съм супер щастлив. Сиво малко нещата не върват, смисъл. Мисля, че всичко ще се нареди. Как избират актьори за съдби на кръстопът? Добър ден! Вие имате ли говорни дефекти? Да. Заповядайте, ролята е ваша. Просто му трябва време на детето. Ирина и Димитър успяват с общи усилия да отворят малко квартално заведение. Мале, той е изхарчил парите от наследството. Ей, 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 това човек да го е страх да умре, да знае, че жена му ще потроши под друг мъж неговите пари. Ужас! Ужас! Фу, бе? Не е смешно. Трагедия е, страшно, това. Е страшно, е. Трагедия! За сега бизнесът им върви добре. Животът им е спокоен, а вечерите приятни и уютни. Единственото притеснение е концентрирано около Ивайло. Ивайло, респектирай новия си баща. Покажи му кой е големия кур вкъщи. Който се затваря все повече в себе си. Разбирам, че всеки трябва да е щастлив. И майка ми трябва да е щастлива. Аз това искам. Ама човека, който избрава в момента, просто не е за нея според мен. Много е изкуствен. Нон-стоп се прави на много... Наръгай го, докато спи в гърлото. Да, добър. Виж, закрили само марката с някаква тикса. Според мен тази марка не е за закриване. Тя, да, по-скоро се е закрили, за да не се излага. Че носи H&M. Загрижен. Има нещо фалшиво. Ехи! Пресли, имам два въпроса. Защото взеха да привършват, а пък съм първа класа бедняк и искам да те питам. Първо, ще правиш ли субсервер? Второ, мога ли да се кандидатирам за Кирчока? Ако не можеш да намериш правилните думи, моля те намери правилните цифри. Това ми хареса. 30 000 бита. Субсервер. Субсервер може да пусна, между другото. Не е особено комплексна задача. Може да се опитам да пусна и субсервер. Откакто мъжът ми почина, Ивайло се промени коренно. Излязах ли от Майнкрафт? Добре. Разбирам, че баща му липсва. Но детето се затвори в себе си. Не говори с никого, не комуникира, бие. Викни му проститутка. Да. Се пос... Да. Е. Последния път даже имахме някакви проблеми. Бие се. Затвори в себе си, не говори с никого, не комуникира, бие се. Последния път... Брех, много алфа. 30к е много скъпо, бе. Брат, сега това е тук продажна работа. Път даже имахме някакви проблеми с полицията. Задържаха го за 24 часа. Косата ми обеля от притеснение. Споко ти ще си я боядисиш пак. То като ударите менопаузата, така или иначе почвате всички се боядисвате, опитвате се да не изгледате като са сухрени старици на 40, ама... Виждал съм ви от Тиндър, такива сте всичките. Дългият работен ден е приключил. Ивайло е навън с приятели, а Ирина и Димитър са вкъщи и заедно приготвят вечер. $404! Кво? Ето. Двамата обичат вечерите, когато хапват и дълго си говорят. Най-обичам края на работния ден. Всички хора са си тръгнали, ние се прибираме с Митко. Сяваме, пиеме вино, вечеряме, говорим си. И аз най-обичам края на работния ден. Прибера се, препсувам шефа, пусна си Пресли, той препсува мене. Кръговрата на живота. Може би най-хубавите моменти от целия ден. Забравя някакви покупки долу в колата, сега само слизам, гънебързо... Дай се да забелия! Дай се да забелия! Харади Гейминг, началник, мачка и тази питка да се знае, че сме живи. Благодаря ти за съба, четвърти месец, една трета от годината в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Хапвам, че съм прегладняла и се отпускам тотал. Но този епизод не съм го гледал. Не съм го гледал. 11 000 бита са 430 лева. Да еба тоя долар как скочи, да еба. Да еба тоя долар как скочи, да еба. Няма да забравя като ме нахрани, че си слагам интрото в компилациите, но поправи грешките в новите компилации. Ето. Виждаш ли, всичко става с лошо. Трябва да го респектираш, трябва да му говориш все едно знаеш за какво говориш. И си ти. Нали? Да. Да. Така. Долар е 2,2. Да бе, знам. Да бе, чакай. Сериозно ли 2,2? Как ще е 2,2 бе? Вчера беше 1,97 и половина. Да. Не бе, 2 лева и половин стотинка, ама пак са
3 стотинки нагоре от вчера. Еби му майката. Ирина се отправя към колата. Няма търпение да седнат на масата и да се отпусне в сладки приказки с Димитър. Вечерта обещава да бъде приятна и спокойна. Какво ще намери в колата, Бойс? Ще намери ли капути в колата? В колата обаче Ирина открива нещо, което истински я озадачава. Още по-добре! Боже господи, какво прави тая гривна в колата на Димитър? Копале, как 11 000 бита 430 лева, бе? Те Twitch взимат супер много пари. Това аз буквално ще взема точно 50% от тия битове. Майко... Това е женска гривна. Веднага се кача горе да го питам за кой да реч. И си умота гривната в ръката и му набие тупаниците, го брандира за цял живот. Не мога да си закърпи белезите после. Изпълнена с любопитство, чия е гривната в колата на мъжей и какво търси там, Ирина я показва на Димитър. Той е не по-малко изненадан. На гривната има инициали. Е, Д. Евкалипта Драгостирова. Точно за това става въпрос. Гривна. И какво? Гривна? Как се озовала тая гривна в твоята кола? И проститутката е забравила? Питам. Да, в твоята кола. Моята кола. Е, затова те питам пет пъти. Долу между седалките. Да, бе. Е, да, да бе. Не, бе. Да, бе. Да, бе. Да, бе. Кога? Кога? Да, бе. Не, бе. Ето. И какво? Качвам се горе да го питам Димитър за тази гривна. Споко жена, тоя няма кой да му пусне. Смисъл, те жените не са като тебе. Урафани и тъпи. Много си бърз, бре. Не му казвай, че се стараеш за майка му да не си бърз. Не му казвай, че се стараеш за майка му да не си бърз. Не му казвай, че се стараеш за майка му да не си бърз. Спокоен съм. Питам го най-нормално като човек. Чия е? Никакво обяснение. Направо съм бясна. Значи аз не съм кьорава и това не е... Разбираш ли? Не е мираж? Чак. А, сети се! Какво да те чакам? Сети се! Стих си, да. Моли, убий го! Абе, дах на Иво колата... На Иво! На Иво! Ти дал колата? Да, бе. Той е на 17. От кога по-мо даваш на Иво колата? Еми, бързаше детето, каза, че има среща с някакви момичета и бързаше и вика, ще ми дадеш ли колата. Ти си му дал на Иво колата. И що не му дал? Ти си му дал на Иво колата. Бе, сега, какво толкова? Че той има книжка от Тония, да и ти сам казваш, че трябва да се учи, какво? Трябва да се учи. И? Еми, дах му колата, вика, Мари, свърши си работа и така. Свърши си. И сигурно той нещо е возил, некоя девойка е возил и... Возил? И изпаднала тази. Аз ще го питам, не, не, дай ще му я дам. Аз ще му я дам, тъкмо ще си поговорим. Не, аз ще му я дам. Крие. Да. Крие. Лъже. Така. Долно лъже. Prediction. Митю. Къка. Ще изгуби ли жената на живота си? Резко. Ще мине метър. Айде, бойс! Опа, бързо залагайте. Добре, добре. Айде, хапам. Странно, айде. От една страна ми е криво, че Иво нищо не ми е казал, че Митко му е дал колата. От друга страна се радвам. Мале, колко е лесно да излъжеш жена. Най-лесните неща на света. Слушаш ли кои са най-лесните неща на света? Слушам. Да вземеш бомбон от бебе, на чата майка им и да излъжи жена. На чата майка им! Остава някаква топлина между тях. Мъжка солидарност. Някакви такива мъжки неща. Мъжки неща. Най-лесните неща на света. Това е добре. Ай, че съм прегладняла. Гледай как и мина. Ще я нахрани с кекс и млеко после. Направо се разтреперах с тази. Де? Какво толкова сте на уста? Ми, кво? Е, такова. На здраве. На здраве. Ай. Какво пият тия? В смисъл, как... Розе! Не! Това не е розе! Това определено не е розе. Това е някакъв сок. Мисля, че е сок от малинки. Тако. Не, не, не. Как се казваше? Грейпфрут. Или червен портокал, да. И защо ще пият грейпфрут и ще дадат някаква така салата? Не мисля, че е това. Не, не, не. Те обвисли го играят, нали, че е вино от 2,50, както казва Spark Smooth. Еми да, ма то... Компот от малина, сок от пишка. Сок от питка! Как бърза да привере гривната, естествено. Сок от зея. Ей, колко обичам сок от киселото зея. Леле, като се напия,
И като стана... Аз обичам... Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Ник Копале, благодаря ти за събаначалник. Четвърти месец, една трета от годината в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Гледай го, манафа, накарам момичето да излезе от тях. Сигурно нямаше време да се подмие. Но контента си е контент, живи и здрави да сте всички. Къпала съм себе. Ама не му се оправдавай. Питай го дали иска да помириша. Гледай, нищо не разбираш от стрима. Нищо не разбираш от стрима. Значи питаш го дали иска да помириша. Кажи му, че ще му хареса. И след това да не завижда. Добре. А така. И аз ти казвам да не завиждаш. Ник Джи. Биг Джи. Айде, Наталия, лека мека, утре ще изгледам епизодите. Казала си? Но добре, че Ирина повярва, че гривната на някакви приятелки на Ивайло, иначе не знам какви ще и да ги съчинявам. На следващия ден... Streaming lessons by Big Magical Daddy. Точно да. Така. Ирина работи рамо до рамо с Димитър. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Приятелите. Казвам се Атанас Петков. Разследваш полицай съм на четвърто районно. О, знаеш ли къде е четвърто районно? Къде е? В Лозенец. Ау! Тото 100% освен че е ограбил проститутката и е оттрепал. Представяш ли си? Е, тя лозенски ескорт, не е имал пари да й плати. Жуто обича някакъв убиец то. Да. Има, има малко true crime vibe. Има. Да. Луксозанец чат тупа Абело. Той е стриптизьор. Ако е стриптизьор, ще те перма банна за спойла. Значи имаме ново правило. Ако някой спойлва, да, пише го черно на бяло. Стриптизьор. Черно на бяло. Банваме за спойл в съдби и Геогесър. И тъна. Бамваме за спойл в съдби. Димитър Игнатов. Аз съм Димитър Игнатов. Нали ще е удобно да излезем отвън, къде да задам само няколко въпроса? Е, па ще излезем си решим въпросите. Еми, да. Заповядайте отвън. Странна работа. За какво полицията търси Димитър? Здравейте. Да, кажете, здравейте. Става въпрос за лицето Ева Даниилова. Еда? Опа. Еда? Обявена е за издирване от родителите, макар да е пълнолетна, е няма повече от 24 часа и сме длъжни да разследваме. Лицето Ева Даниилова е изчезнало повече от 24 часа. Нейните родители са много притеснени и са подали сигнал, тъй като не си дига телефона, нямат никакъв контакт с нея, телефонът е изключен. Заградил е прес на 18-ка от луксозанец. Тарикат! Тарикат! Прес ли къде е новия предикт? Мира? За последно е забелязана с лицето Димитър Игнатов и за това трябва да му задам някакъв въпрос. И... Обаче куката тактичен. Виде, че она е жена му и го изкара навънка. Да го не излага. Заяви. Продава ученички в Италия. Денис, гледай само да не се окаже, че продава ученички в Италия. И тъй като е видяна последно с вас, задържали сте след лекции, да. Исках да опитам някаква информация дали имате за нея. Ми не аз. Спомням си, че говорихме нещо и да ви кажа за работата и за курсовете и работата. Просто не мога да се сетя сега в момента. Много добре познавам Ева Данилова. Много добре. На полицията нямаше как да им кажа повече от това, което им казах. То много ме дразни. Супер антипатичен чичак. Супер антипатичен чичак. Дъртия пергишин тупа ученички. Нема пари за бело. Просто... Нямаше как. Ами добре, това е. Довиждане и лек ден. Добре, лек ден, всичко е хубаво на вас. И тази след тези вратата. И какво става? Какво е скъпало? Някаква студентка ще знава и какво е като търси. И тук ли ще я търси? Еми... Що тебе те вика? Еми... Трябваше да кажеш, че малки е ударил колата, бе. Ех, какъв си... Защото ми е студентка и питат всичките, разбираш? Студентите питат... Учители питат, всички питат, разбираш? Наред, просто... Е, че ти какво общо имаш с това? Те си... Е, бея! А как се казва? Я питай как се казва тази студентка, да видим колко бързо ще измисли друго име. Свободи да си правят каквото си искат в свободното време. Да, ali знаеш студентите как се... Напил се, че знал, обаче техните се притеснили. Мали, то целият сегмент беше направо брутален. Пресли, моля те, намали малко цената, че както и да го смятам, ще трябва да стоя на центъра с шапка и китара 3 месеца. Кико Попа, мираха кандидатурите, братко. Обвис ли ти казвам нещо такова, за да те откажа? По същия начин, по който Лефи Инс ми казват 20 000 лева за гражданска отговорност.
Нали, не очаквам да ми пратиш 30 000 бита. Просто минаха кандидатурите. Те обявили се за издирване или какво? Еми да. Странна работа. Какво общо има той със студентите? Да си разпитват... Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Краси, мачкай тази питка, добре дошъл в Държавна сигурност, старши. Приветствам те с чест и почитания в нашия мегаелитен, мегаармейски отряд. Да се знае, че сме живи. С ученици, нейни са студенти. Той е преподавател. За молито има кожен век. Крайна сметка. Дано се появи момичето, скоро всичко да... За молито има кожен век. Какъв кожен век бе? Колко е неориентирана! Приключи. Тя загря, загря! Само не го пускай на 100 вата. Няколко дни по-късно Ирина моли сина си да... Коди си не останах дома. Помогне с подреждането на новата стока в заведението. Ивайло никак не е очарован от тази идея. Айде, бе, мой момчепе, айде, бе! Утре стана, докато дойдеш. Една вода, моля така. Я дай една вода, парцал! Да. Обаче не излиза пушек само с места. Е, ако го пусне на 100 вата и ще пуши, не знам. Защо знаеш като... Що закъсняваш толкова? Еми да ми помогнеш малко, да ми удариш едно рамо, да му се не види. Сай набия едно рамо, копале, като Конър Макгрегор на каубой. Нали много се бие, да. Айде, той е минал 18-ката. Най-вероятно, най-вероятно. Стина поне не е как. Поне за сега, сега ще видим. Като го питаш, ой е вземал колата. Значи не може майка ми звъни така на пожар, да разчита на мен само, че аз ще дойде и ще й помогна. Окей, ще й помогна, ама все пак си имам и аз някакви планове. Да беше казала вчера. Да, ще ти яде пари, двойна смяна. Глас. Сина е бъдещ как... Кога, кой Google Extension използваш да си увеличаваш звука? То не е Google Extension, той е за Firefox. Мисля, че го има и за Google Chrome. Казва се 600% волюм. Искам да ми помогнеш да подредиме тук малко склада, защото чакам доставчици. Трябва да ми складират стоката, трябва да приема доставките, трябва да се разплата с тях. Добре, колко се трябва да дойдат? Няма значение колко трябва да дойдат. И как няма значение? Местна путка! Готова! И аз имам някакви планове, да ми беше казвала по-рано. Ще бе ед. Планове всеки има бе, и аз имам. Е, не мога да разбера то. Как може да се отнася с такова неуважение към времето на сина си? Това е бахти дисреспекта. Как сме? Мега къкско. Мой Вало, един път да ми се наложи да го помоля за нещо, седнал и ми се пазари, се едно е на пазара. Еми... Все едно е в Майнкрафт сървъра. Яло да го вземи, ще помогнеш на майка си. Кво е това? Ще ти помогна да се изнесеш в старческия дом. Ти ми звъниш като все едно умрял човек. Звъна ти, защото Митко е в университета и не може да ми помогне. Разбираш, аз няма да ти добре, свободя, е така. Той на... Е така, защото просто ми е скимнало. Моля? Доколко ще е на университета? Нямам представа доколко е в университета. Докато свърши... Ние трябва да сме приключили. Тия хора ще дойдат и това е. Край. Приключено. Добре. И без това си му длъжник на него, така че въобще не ми се обяснява и не ми дръж сметка кой доколко ще така да е. Чакай малко, защо съм му длъжник? На лъжата краката са къси. Гледай са. Тото... Гледала си го? Не. Гледай са, какво става? Да, и аз усещам. Тая е набор на баба ми 2 от 10. Максимум. Ти е дал ключовите ония ден от колата. Къде си се влачил, не знам. Умръзна ми вече. От колата му. От неговата кола. Да се возиш, да. И не ми се прави на ударен. С някакви мацки си се разхождал, къде си видяли очите. Димитър, че е тъп си е тъп. Много алфа. Ама не вярвам да лъжи за такива глупости. Все пак, ако той ми беше дал колата, аз щях да й кажа. Най-вероятно тя нещо не е разбрала. Не ми се подхилквай, така е, момченце. Чакай малко. Не ми се подхилквай, че ми става лошо. Мамо, и без това умрях от притеснение. Добро, успокой се. Слушай ме сега. Никаква кола не съм карал на Димитър. Не знам какво ти е казал. Ти ли се объркала, той ли те е излагал? Той кола не ми е давал. За какво да ме лъжи, Димитър, че да... Е, за гривната от... Ле, тая е много тъпа. Тая е яко тъпа. Ужас. Колата на Ивайло. Той много добре знае, че аз ще разбера в крайна сметка. От друга страна, Ивайло... Не би се осмелил да ме излъжи, ако наистина я е взел. За какво да ме лъжи, че не я е взимал? Защото нямаш никакъв авторитет. Окей. Okay. Нещо не ми е ясна цялата ситуация. Може би трябва... Не! Трябва да отида пак да говоря с Димитър. Ирина е ужасно изнервена.
Тя е твърдо решена да проведе разговор с мъжа си и да разбере от него истината за гривната, която е открила в колата му преди няколко дни. О, той сега ще си каже всичко. Каковете като ги фанат не отричат, трябва да си много болен мозък, като те фанат да продължиш да отричаш и да обясняваш. Ти не си разбрала. Ти не си права. Вярвай ми, аз ти казвам истината. Чуй ме, чуй ме, чуй ме. Слушай, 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 какво ти говоря? Очите ти те лъжат, не аз. Ирина е смятала да изчака да приключат с вечерята, за да скрие от сина си това, което се случва. Но тъй като Ивайло решава да излезе и да хапне навън с приятели, Ирина решава да не чака повече. Чинията в главата! Какво става, Мелечко? Искаш ли да направим нещо да хапнем? Ще хапнем. Ще направим, ще хапнем и тъм. Да, колко гаден софийски диалект говори. Знаеш какво? Искам те питам нещо. Оня ден, ти върна ли оная гривна на Ивайло? Естествено, че не върна. Така ли? Ми да. Сигурен си? Да, бе. Тогава, може ми кажеш, е това нещо какво прави в твоите дънки. Опа! It was at this moment, Митюка Каню. He fucked up. Ето това. Ето това нещо какво прави в дънките ти. Усра. Не мога да повярвам, че Димитър ме лъже. Тупаници! Тупаници! За пръв път го хващам. Куркапан му направи. Яко. Но го направи. Какво прави това женско бижу в твоите дънки? А? Значи, сега точно не мога да обясня. Гледай, гледай как го върти нервно такова. Тупаници. Значи не мога ми обясниш. Внезапно. Какво значи не мога да ми обясниш за някакви женски накити в колата ти? Оф, добре, че се звън на вратата. Просто ме спаси. Не мога да кажа на Ирина на кой е тази гривна. Викам. Много добре знам на кой е. Викам. Не мога да ѝ кажа. Викам. Майко. Добър ден, господин Игнатов. Аз съм майката на Ева. Много съм. О, Еса. Е, сега си еба! Путката майчина! Този ще лежи в затвора! За дъщеря ми Ева. От няколко дни е в безизвестност. Не си дига телефона. От нейни колежки разбрах, че за последно е останала при господин Игнатов след лекциите. Надявам се той да знае нещо, да помогне много. Господин Игнатов Жоро издатио, да, това всички си го помислихме, но само Кварко беше достатъчно нетактичен да го напише в чата. Не, се притеснявам за детето си. Да? Разбрах от колежки, че последна е била останала при вас след лекциите. Нещо можете ли да ми помогнете? Не се е прибирала. Доста да ми отговаря. Мобилния ли изключен нещо? Ева ли изчезналото момиче? Да, Ева ли изчезналото момиче? Може ли, извинявам се нещо, знаете ли, казала ли ви е нещо, споделила ли е нещо? Копара, те и двамата са толкова нервни. Толкова нервни. Никога не е падала батерията на телефона, винаги отговаря. Нищо не мога да ви кажа. Не можеш да кажеш нищо на хората. Добре, айде успокой се, да стига си нервничал. Питай за гривната жена. Нали ти е студентка? Добре, успокой се. Студентка ми е, да. И аз имам 300 студентки. Къде мога да знам? Извинявайте, да. А това мога ли да видя тази гривна? Това е Наева, Наева гривната. Сигурна ли сте? Да, да, вижте, вижте, да, ето инициалите и да. Този край. Ще лежи до живот. Нейната, сигурна сте? Убедена съм в това, да. Гривната на Ева, Димитър, къде? Какво става, бе? Дай се да намеря! Дай се да намеря! Лижа батерии 7, братленце. Благодаря ти за първият ти гифт на ЦЪП в чата. Акъм покорем. Добро е. Имам чувството, че Лижа батерии си е направил още по-скандален ник. И си гифтва съб сам. Готино е това. Харесва ми. Акъм like. Покорем. И самото, нали, ако той си го е да, направил така. И такова диарейно фонтанче. В този преподавател. И друг път съм чувал студентки да имат нещо общо с преподаватели. Но... Стоя ли бе? Да остане гивната при него и Ева да си я забрави. Има нещо съмнително в този човек и в цялата история. Ако нещо разберете, да, ние сме тук за... А тия какви ма са чакай, какове? Ти, как нормални родители ще реагират по този начин? Тези какви какове са... Ти, дайте да те бея! Да. K-Star 98 Мацка, благодаря ти за 10-тия гиф на ЦЪ в канала на Тоцата 09. Тоца, ако си 09 и си на 13, лягай да спиш веднага преди да съм се обадил на вашите. Майка ти ми е на бързо повикване, разбираш ли? Аз подарих на мутрата подари на Лижа батерии, Лижа батерии подарява на Акъм покорем. Ебала си е майката, чики бум си. Баси имената се появяват. Това
блока. Знам, аз съм ви виждала в средния магазин. Квартала, ако нещо имате някаква информация, благодаря ви много. Та, ще си ускубят перуката. Извинявайте, благодаря ви. Какво му се извиняват, бе? Веднага геде боб. А те играят умно. Създават му false sense of security. Сега попаджиите ще влязат FBI и open up. Ще го изкъртат, ще му изкъртат зъбите и тогава ще го питат. Не мисля. Ще му изкъртат зъбите. Mm-hmm. Дискорд линка ти не работи долу в описанието. Да, така е. Некой постоянно го ресетва. Трябва да го оправя. Вечер, лека. Ела бе, леката лека. Вечер. Ела бе. И какво се оказва сега? Гривната е на негова студентка. Която е изчезнала. То лут ли е със студентки ли ми изневерява? Ау! Тук говорим за някакво сериозно престъпление, човек едва ли не е там и вика, че той изневерява със студентка. Аз ако ти изневерявам със студентка, кисела ли ще си? Аз съм студентка, слушай, това студентка ще... Е, обвисли някоя друга? Кисела ли ще си? Да, кисела. Колко кисела? Колкото е та! На сутринта двамата съпрузи се потапят в обичайното си ежедневие. А, е то, как минава между капките, бе, копале, бе? Аз, що не ми връзва така в този живот? Макар че са наясно, че вече нищо няма да бъде същото. Въпреки това, концентрирани в работата си, всеки един от двамата сякаш се опитва да спечели време. Те не са разменили нито дума. Айде, четвърто! Милицията, тука ли сте? Димитър е отчаян. Абе, чата ми горе, в OBS, шо е щупен? Как да го оправя? Не мога просто да го рефрешна. Акшуали мога да го рефрешна, добре. И гузен. А Ирина все още ужасно объркана. Димитър сякаш се надява да стане чудо и всичко да се върне по-старому. Абе, в това има само ефтин алкохол, бе. Бах дупката. Ай, мутрата е тука. Те до кога така ще продължаваме? До кога ще има... Защо ти е щупен чат, защото това е моя чат. Да, това е твоя чат. Редна. Use the docs menu on the menu bar. Docs. Чат. Ето го бе, ето го бе. Чи ме така и ще ми се правиш тука, че ми мислиш заявки. Обясни ми нещо за този случай. Да се правиш, че ми мислиш заявки. Дай ми права в Дискорда да го оправя. Ти в него ли си? Я напиши нещо. Не мога да ти откажа на тебе специфично нещо такова. Пиши в плепс. Пиши в плепс. Киролиям. Госо звездичка и модератор. Ще му дадем. Госо звездичка и модератор. А, аз не мога да му дам такива роли. Нищо, това би трябвало свърши работа. Нищо не мога да ти обясня. Какво значи нищо не мога да ти обясня? Нищо не мога да ти кажа. То 100% трафикира момичета. Вече съм сигурен, че имаш ADHD. Аз? Мисля, че не знаеш какво е ADHD, братко мой. Значи нищо не мога да ти кажа. Не разпитвай, нищо не мога да ти кажа. Боже господи, не знам. От вчера си мисля и не ми излиза от главата този случай с тази гривна. Какво всъщност се е случило? Искам да проумея какво е станало. Искам от Димитър просто да ми даде някакво обяснение, логично. Не може, сводника ще бие. Сводника ще го бие. Има ли пимпове в чата да попитам? За нещата, а не да ми мрънка, да ми се тръжка. Аз почвам да се притеснявам много и си мисля, че той наистина имал нещо общо с това момиче. Значи това момиче е на 19 години. Аз почвам да си мисля, че ти наистина си имал нещо общо с нея. Глупости са. Какво глупости? Не мога да ми кажеш. Не можеш да ми дадеш някакво нормално, смислено обяснение. Без кей сценариото я е закарал до гарата, за да емигрира от техните. Защото техните се бахти каковете и не стават за живеене. Това е добро, бе. Седиш, пъшкаш ми. Какво значи не мога да ти кажа? Айде, сводниците, бай, тошо! Ти си преподавател. Ти представиш ли си какво ще стане в университета? Ще се спочат някакви... Айде, ето... Айда! Добър ден, господине. Добър ден. Игнат. FBI, open up! Ето. Идваме отново относно случая с Ева Данилова. Вчера получихме сведения от майката. Това е пред жена му обаче говори. Да. Вече няма шавана. С имена директно. Чакай. А, да, един фрейм. Нева, че е намерена нейна гривна в господин Игнатов,
Също така след това говорихме с нейни със студентки, че се е видяли да се качва в неговата кола. И тъй като сведенията, които получихме и това, което ни каза той първият път се разминава, трябва да дойдем да говорим пак с него. Последно е видяна да се качва във вашата кола. Строшни му палката в главата, ще си каже всичко. Мите, верно ли е това нещо, бе? Хайде, Мите. Сериозно ли говори човек? То беше лошо времето и... Това лошо време, бе? Как се обяснява и се оправдава? Мале, какъв е как? Майко, какъв е как? Не се справя добре да лъжи това. В смисъл, този има нужда от едно 0-0 чуходи. Разбираш ли? Маршрутка! Ама не бе, валеше дъжд. Знам, че ситуацията изглежда много зле, но в момента няма какво да ѝ кажа на Ирина. Аз мисля, че имаш много какво да кажеш, Педро! Ще трябва да ви задържим и да зададем няколко въпроса в районното. Ама господин полицай, какво задържане? Боже господи, сега какво стана? На ръцете с белезници! Ще поудея вече, за какво го задържаха полицията? За какво въобще, какво и общо имал той с това момиче? Ще поудея вече, не знам какво идва. Поудея, баси. Са ако се окаже, че е сводник, е най-големия. Са ако се окаже, че този сводник е най-големия. Той е една палка в газа и топ няма да може да си седне на газа. Браво. Това е тавтология. Какво още ме чака? На главата си с цукало. Твоето паткало помало от моето бутало. В гея фери нашия май оплел си се, за теб съм чадел, а ти леко навел си се, песни за сълзи, мерси, отказах ги, рапът ти, на кебабчета ми ириш. Коя е тази песен? О, знам я, обаче не мога да сета. Мента. Това е върса на 100 кила. А, да. На кради ли? Браво! Браво! Хе-хе! Прочете в чата. Не съм. Прочете в чата. Не съм. Прочете в чата. Върни си, ще виж, че не съм. Часа по-късно, Ирина е на прага на нервна криза. Димитър все още е в районното управление. В квартала вече се носи мълвата, че полицаите са арестували Димитър. Ирина е толкова притеснена, че вече се чуди дали да не затвори заведението и просто да се прибере вкъщи. Дигни цените и бабите няма да дойде да клюкаят. Споко, няма пари, си го позволят. Но тогава при нея идват Калина и Кристиян. Кажи ми, къде е Димитър? Какво е направил с моето дете? Кой се пири? Къде е жени? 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 Не знам, нищо не знам. Не знаеш, не може да не може да го арестуват. Полицията го арестува. Полицията го арестува. Кажи ми, къде е? Къде? Три жени в кадър, чат. Три жени в кадър. Дали ще я набият? Не вярвам. Бесен съм, направо ще потуша бага, ще го разбия. Ще потуша бага, направо ще го разбия. То може ли си измисли реплики с повечерата? Кажи ми къде? Къде? Не са го арестували. Бесен съм, направо ще потуша бага, ще го разбия. Ще убия. Какво направо? То Димитър, това дете, направо съм бесен, не зная, нямам нерви просто. Слушай ли? Нямам нерви просто. Това е 100 кила, бе. Да. Оставете ме на мина! Слушай! Майка си, моля те, умолявам те, помогни ми да си намеря детето, умолявам те! От душа искам да се намери, Ева, разбираш ли? Съседи са го видяли да го изкарват! Та ще умре ли, чат? Предикшън е, ще умре ли? Полицията, кажи ми какво е направил! Още веднъж! Слушаш ли я внимателно? Не! Наистина нищо! Чуваш ли ме добре? Хубаво, как може си толкова емоционално лабилен човек, че нещо такова да те... афектира по какъвто и да е начин. Е, защо пък? Значи, истината е, че в тази ситуация те са афектираните. Това означава, че ти си силната страна, ако не си афектиран. Може да ги респектираш и да им кажеш, искаш ли да видиш дъщеря си? 20 000 евро. Пронто, ако се обадиш на полицията, няма да видиш дъщеря си. И моля те, без никакви номера, защото ми е на едно обаждане. И ако това обаждане не дойде освен това, също си загазила ново. Така че, 20 000 евро на секундата и започваме да говорим. И нито дума на каприза в синия риза, разбрали ме. Ако просто е спокойна, е 40к напред. Нищо не знам. Ама вие верно сте заедно. Няма такова нещо, Коко! Няма такова нещо! Ние сме брат и сестра. Това съм го играл вече. Проя нещо друго. Далечни братовчеди. Точно така, ние сме далечни братовчеди. Знам за тяхното дете. Нищо не ми е споделил Димитър. Какво да им кажа? Много си го мислил, началник. Да. Кой се малко?
мъжите с него? Кажи мъжите какво е направил! Той е! Саша има тупаници, той се бие! Кандидатури за съдби на кръстопът, имате ли странен диалект? Да. Непривлекателен ли сте? Да. Изглеждаш ли смешно с какъвто и да е костюм? Да, окей, приети сте. А то малкия, какво ми се прави неинтересен? То малкия ще те купи, ще те продаде, ще те убие, ще те осъди, ще ти пика на гроба. Въобще не ми се занимава с полиция, един че трябва да го прибия и сега. Ако можеше. Ви сте вие, бе! Моля ти се, моето момче, моля ти се, моето момче, успокой се, моля ти се, моля ти се, успокой се. Защо? Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! О, не. Дири... Но... Фон... Диари... Но фонтанче... Диарино Фонтанче 69, братлеце, добре дошъл от Държавна сигурност. Дълго духа Джеф Безос. Мачкай тези 5 долара, къде измъкна от джоба му. Ох, майко. О, ще ти обясна, ще ти обясна. Ела. Ще ти обясна, не мога, не знам какво да ти обясна. Седи, добре, спокойно. Ох, Боже Господи, само това ми липсваше. Добре, поне че Ивайло не се сби с Кристиан, иначе направо не знам какво ще да прави. Без това детето си имаше проблем преди. Ивайло трябваше директно да му влезе Тони Фъргюсън в тила. Немаше да стане то. Бръх, тя реве и вика, успокой се. Отпусни се! Отпусни се малко! Преме с полицията. Диарино Фонтанче, благодаря за битовете. След скандала, Ивайло и Ирина затварят заведението и се прибират вкъщи. Ивайло настоява да разбере какво се случва и защо е бил този скандал. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Калтачо, братленце! Добре дошъл в Държавна сигурност. Приветствам те с чести почитания в нашия мегаелитен мегаармейски отряд. Благодаря ти за съба, надявам се да си заслужава за тебе. Мачкай тази питка! Бата Пресли това моли или, както и казах, Моника? Не, Молика. Молика. Да. Като Борика, но Молика. Борика пък сега. Това си плащам сметките. Знам какво ти кажа, маме. Ивайло, повярвай ми, нищо не разбирам вече. Добре, какви сте? Ох, не знам откъде да започна. Мале, колко много мраза емоционални развалини, които не могат да си съберат мислите и да вържат изречение. Майко! Виновна ли си? Аз да съм виновна. И какво става? Влизам в заведението и гледам как някакви двама ти крещат. То ще ще наби още малко. Това съм... Нямам думи откъде да започна. Ей! Това... Говори! Да не говоря аз! Ще ти кажа това, което аз знам. Това, което аз мога да си изглуба. Добре, да кажи го. Ирина разказва всичко на Ивайло до най-малката подробност. Секрет Алекс Копеле, мачка и тази питка. Благодаря ти за битовете, ръчалник. Единственият ти... Но защо си секрет Алекс? Близък човек, на когото в момента истински може да се дойде. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Нипър, началник, Нипер, благодаря ти за съба. Втория гиф на съба в канала на Клаус OG за четвърти месец. Клаус, добре дошъл отново в Държавна сигурност, старши. Мачкай тази питка, Нипер, да се знае, че сме живи. Прес е много важен въпрос, гъс или цици? Гъс. Сина ти. Гъс, рунта. От кадърта, уйче връст, гъс, гъс, рънта в гъс. Тя е едновременно облегчена от това, че е споделила и в същото време засрамена от това, че е допуснала Димитър в живота им и му се е доверила толкова сляпо. Трябваше да разкажа всичко ниво. Това, което знам, трябваше да го споделя с детето си. Така направо ми олекна. Знаеш ли Тони Фъргюсън какво ги прави? Това не мога да го покажа на стрима. Но виж. Опа. То даже го съджества. Даже го съджества. Вау. Да. Каубой след Тони Фъргюсън си е бало майката. Каубой след Тони Фъргюсън е класика. Мале, това е ужасно. Да. Тони Фъргюсън едно време много ги правеше. Много ги правеше Тони Фъргюсън. Как се казваш, Оне? Чакай. Просто ще покажа opponents. Автор Тони Фъргюсън. Ужасно.
Ужас. И това е Тони Фъргюсън. Тони Фъргюсън. Поздрав за самоковските хулигани. Айде, Секрет Алекс Самоков, тука ли сте? На косио децата. Той е пределно ясно. Още ли си потресена? Като направя Хармайони. Stop. You're going to take someone's eye out. Besides, it's Leviosa, not Leviosa. Айде, симпове, давайте пари! Давайте пари, симпове! Ой, какаши! Бест! Някои са потресени, те не знаят. Кое му е ясно? Нищо не ми е ясно. На мен нищо не ми е ясно. Той нищо смислено не може да ми обясни, разбираш ли ме? Е, добре, ти какво чакаш в момента? Само ми казва, не мога да ти кажа, не мога да ти кажа. Еми, що не мога да ти кажа? Да си ходи! От това, което днес научих. Ето го малкият ENTJ и майка му, която е ISPF. FP. ISFP. Да, готина. Вайбва. Секрет Алекс, айде самоковските хулигани на здраве! Разбирам, че има само един изход. И това е Димитър да си тръгне. Това, което днес научих, разбирам, че не съм да и това е мръсна смърт посредством геноцид. Айде, кварко копеле, мачкай таз питка, пет гифнати съба. Тедоем, кочи на 25, виксата, Стефко Джиджи и Спарк Смут 98. Мачкайте тази питка, виксата за втори месец. Другите нови рекрути, какво четеш? Тия гифнати са само за моли. Само за моли. Ема Уотсън. Ще, аз съм Гучи Тигър, ще измислим нещо. Ще яде 5 гируса днес. Дай чудо да се веля! Пропусна битова. Да, върти нагоре. Да, давам още за Ара. Ара, можеш ли Ара? Не, дай чудо да се веля! Дай чудо да се веля! Не, няма да го казвам това. Ара, Ара. Аз дори не знам как се казва. Озе офуро ни сру, соре томо ва да си. Ара ара, I'll give you an ара ара. Ар-хара. Ахм. Ар-хара. Не. Какво? Да го кажа това. Как така? Как така? Той пичага потроши къщата си след като го чу, разбираш ли? Радвам се. Не искаш ли чата да потрошат къщата си? Не се, още не. Благодаря за битовете. Да има, мачкай тези тъжни исаци. Така, как да си ходи? Не си ходи! Човек, който си продаде апартамента... Значи не иска ти кажа какво е направил, задържат го полицай. Иво, този човек си продаде апартамента заради нас, да има някаква сигурност и бизнес. На какво ме интересува какъв апартамент си продава, човек? А, actually, тя ме изхарчила апартамента. Slay girl boss queen. Material girl. Разбирам го много добре, Ивайло, но той си гледа от неговата гледна точка. В крайна сметка, Митко си продаде апартамента, за да може да купим този бар заедно и да... Да купите бар? Кой купува бар? Ча трябва си поговорим за заключването на капитали. Винаги, ако купувате нещо над 20 000 лева, го купувате на изплащане, на кредит. Банката го плаща, банката заключва капитала, вие не. Вие разполагате с този капитал. И го употребявате, защото с пари можете да си купите пари. Затова никога не заключвате капитали, за да купувате нещо над 20 000 лева. Било то автомобил, жилище или бар. Благодаря за битовете. Окей, щом няма ара-ара, тогава уво. Ама и това не го мога. Ти, actually, гледала ли си? Не, няма как да си гледала. Е, знам го. Сега ще пусна най-великото нещо. Така, Наруто Кун... Хината въса Сакура върса с Какаши. А, така.
А, така. Това е най-доброто видео, което някой си гледал. Чат, благодарете ми после. Благодарете ми после, чат. Наруто-ка. Душа, Хината. Моши йокаттара, ваташи га... Не, не е това най-великото видео, чакай малко. Чакай, това ли беше? Тут Наруто. Затова гледате филъри, деца, затова гледате филъри. Първото май беше цялото. Не, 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 то цялото е около 2 минути. Цялото е около 2 минути. Ще осигурим някакъв помил. Дайте да го гледаме този епизод, че го гледаме вече от 1 час и сме минали 20 минути. Аз вече събрах за какво гледаме. За Митю Къка. Надявам се по-скоро да излезне от ареста и да може да поговорим. 24 часа след задържането на Димитър, полицията го пуска. И той решава да се прибере вкъщи. Там го очакват Ивайло и Ирина. С каква мярка за неотклонение го пускат? Които искат Ефа? Да му потърсят сметка. Пребий го! Кво е хубе? Кво е хубе? Откъде се прибираш, бе, Димитре? А? Прибрах се, като че дойде. Все едно си ми бил някъде на кафето тук, съседното кафе. Е, ние пихме кафе в четвърто с куките. Районното, знаеш. Знам много добре откъде си идваш, прибрах се! Сядай! Та на нейротисизма пълни скалата. Резко пълни скалата на нейротисизъм. Той на мен ми е на макс, ама не реагирам така. Да, да. Сядай, защото вече нерви нямам, бе! Нерви нямам с твоите глупости, бе! Какви са тия районни, бе, Митко? Оставай. Дай сюда да белия! Дай сюда да белия! Куроми Янко! 6922, братленце, благодаря ти за четвъртия съб. Мачка и тази питка! Да се знае, че сме живи една трета от годината. Неговия курс се казва Янко. Моя, знаеш ли как се казва? Янок. Той е поляк. Янок. Моля ти, Сиве, моля ти. Може и Янош. Ти си излез само да се разбера с него, защото... Ще го пребиеш, знам! Мисля, че има много неща да ми обясни. Моля те, мама. Дай сюда да белия! Дай сюда да белия! Може ли да гледаме съдби на кръстопът Фотев XD копале да го духа Джеф Безос трети месец? Честит нов сребърен съб, бач старши мачка и таз путка! Мога да се казва Гопето. Окей. Okay. За секунда. Димитър, какво ми се прибира вкъщи? Се едно нищо не е станало. Нервна жена кък се нерви на къка си, докато малкият кък ги гледа. Така се казва епизода. Не, не е кък малкият. Така се казва епизода, това е кликбейта. Нищо не разбираш от YouTube. Нищо не разбираш от YouTube. Познавам едно момче, казва се Янос Дачанина. Искам всичко да ми обясни. Ква е тая гривна? Ква е тая ева? Какви си тия возения? Да му се види. Полиция идва 100 пъти, питат го. Аз самата нищо не знам. Ти имаш ли представа, че майката на Ева дойде с някакъв лут? Бащата на Ева. Чат, линкът за Дискорда работи вече. Само една секунда. Още не, още не, още не. Линкът за Дискорда работи благодарение на Боян антиваксъра. Моля всички да тагнем Бълиенс и да го аплодираме. Както и Иво, тиран от трети месец началник. Честит нов сребърен събач, мачка и тази питка да се знае, че сме живи. Боянка, жив и здрав, благодаря ти за това, че вече другите хора не могат да правят мизерия. Не могат да правят мизерия с това. Да се знае, че сме живи. Опа. 50-50 съба житейски съвети. Да, ще правим житейски съвети. Ама набийте житейски завети, защото имаше лайк само 7 вчера. Искам поне 15. Давайте ги тези точки. Искаха ме за гушата тия глупаци. Ти имаш и представа какво ми ги причини на мен и на детето, бе. А тая е застанала за свирките, ман. Тази верно е много емоционална. Я запуши остата, старши. Я покажи, че не си Митю Къка. Тая не само е на амфети. Не е на амфети, просто е жена. Няма кой да ми съжаляваш, обясни ми за кой да реч. Обясни ми веднага за кой да реч, защото ще те убия, разбира. Какво значи, не мога никога да ти кажа? Искам да ѝ кажа на Ирина всичко, но в момента не мога да ѝ кажа нищо, абсолютно нищо. Още не е пристигнала лодката до Сомалия, пиратите не са разкостили, още могат да я намерят и да я спасат. Аз съм взел парите за това нещо, няма как така да стане. Значи сигурно е някаква схема с момичето, както викаш, че явно иска да избяга от техните. Не, схема е, ама то колко да е схема, сега като се е фанали за гушата ще е пускат. Дай сюда да белия! Дай сюда да белия!
Кварко, благодаря ти на Землемора. Землемора, добре дошъл в Държавна сигурност. Кварко, гифтва 134-тият си съб в канала. 134-тият си съб, дами и господа. Респект! Знаеш ли колко много пъти съм обядвал на сметката на Кварко? Доста. Доста. На кого поне на мене ще кажеш? Ей! Успокой се, момченца! Няма успокой се! Значи... Отпусни се! Иво, то обясни ми! Не може да ни обясни за какво става въпрос? Не мога сега, разбирате? Не разбираме. Не мога сега. Не може! Ева е видяна в твоята кола! Ева е видяна! Гривни, мривни! Е, сега ще ти кажа. Не знам какво толкова крие Димитър, ама явно наистина е правил нещо с Ева, затова се чувства гузен. Е, сега ще ти кажа, ти като не можеш да ми кажеш, ето си ти тъпия багаж, изискам да напуснеш къщата ми. Ясно ли ти е? Не мога повече. Кварко изпукал $1072 за Пресли. Факт! И аз го сметнах на горе-долу толкова. Пълен изрод. Вие знаете ли, долара е 2 лева. Това е сериозна работа. Кварко пръска хонорари. Уиски, цигари. Леле, как ми се допи. И на мен между другото не иска ми се допи, като пуснах челгия в моя. Ма ти нали не пиеш? Ема допи ми се, бе. Еми кофти. Пи си. Инфлация малко. Ти си пия. Паунда пак е повече. Ей, тарикати! На мен ми взима 8 лева и някакви стотинки на съб. Да, толкова е. Вече стотинките са заради високия долар. Изпусна битове. Още един епизод, който обеща, така че днес няма да се спи. Йоп! Не мога да се успокоя. Не мога. Ставай, заминавай. Трябва да едем. Като му дойде времето. Работата си е работа. Е, сега ще науча на много важен житейски урок и за стримването. Окей, нали? Знам или знам? И отиви където очите те видят! Добре, отивам в бара, айде спокойно. Не ме интересува къде ще спиш! Разби му чише в главата! Барли, барли, не ме интересува! Мен ми взима 4 лева на съп, what the fuck, що ми е толкова ефтин? What? Ти къде си, ма? Не може. Естествено, имаме юзър, който се казва... Кур. Да ми каже. 100 пъти го попитах. Какво се случва? Какъв е случая? Какви са тия неща? Не може да ти кажа. Тя ще изгуби гласа тази жена, бе. Моля? Ще си изгуби гласа, тук вика не. Дайте и Оскар! Дайте и Оскар! Веднага! Въобще не можел да ми каже. Са, ако искат на Луната да ходи да спи, въобще не ме интересува. Имам чувство, че губя Ирина. Обаче в момента нищо не мога да направя. Ще отида да спа в бара. Дано... Спи под моста! Така. В квартала под моста има гангстери доста. Убийство по мостра за Коза Ностра. Зиям проститутка ефтина, събирам за помпа нефтена. Коя песен? Не, тая не я знам. Ето виж кога се знае. Там тарарам. Туф, туф, там тарарам. А, тази ли бе? Да. Утрото излезе по... Респект за кокоса! Лека вечер, началник, аз ще лягам, че съм на работа, след 5 часа ще кара 24-ка. Майко, Саймън HD Копале, какво направи ти? Дай се на дебелия! Ей, Ани! 5000 съма! Дъчгиор! Не знам дали така се чете. Дай се на дебелия! Обичам... Оф, като преместите чата. Обичам... Милф Ки Ое за 6-ти месец. Ачослаб 4, Боби 2011 и Алекс Прото, втори месец, мачкайте тази питка. Събовете в сака и питката в душа, да се знае, че сме живи. Давайте тежко на дебелия, няма да го жалите. Дай се на дебелия! На сутринта Димитър се събужда.
Питката в душа и събовете всяк, къде са вечат? В заведението, където е прекарал нощта. Той не е мигнал и минута, разсъждавайки върху истински бар. Дай се да намеря! 100% си е мислил себе си, билчки. Вече четвърта 24-ка кара. Мале, бегай, Саймон, тебе ти се еба майката, копара. Еба ти се майката. ...ните неща в живота му. Осъзнал е, че въпреки опитите си да запази любовта на Ирина, е постигнал точно обратното. И затова е твърдо решен да й разкаже всичко. Цяла вечер не спах. Боли ме хуя! Ще да разкажеш всичко на Ирина. Пък каквото ще да става. О, пречупи се, къка се пречупи! Къка се пречупи, копале! Какви са тези супер психически лабилни хора във всеки епизод, бе? Миличко, добро утро. Кво добро утро, кво миличко съм ти? Миличко, смилил си ме. Не се сърди, съкровище. Играва ли си Dungeons and Dragons? Не. Тогава това нещо, което чата, което кажа, само тези от чата, които са играли Dungeons and Dragons, ще го разберат. Тази е Chaotic Good, този е Lawful Evil. Пресли 100% изкарал за горивото и гиросите днес двойно. Абе, не завиждай, Кико Попа, не завиждай! Айде, беге, Саймон, само да попитам, ще го има ли в тубата? В някакъв момент. О, да! Аз съм ти съкровище, Димитър, ти ме закопа, сега изведнъж ти станах съкровище. Чакай малко, човек, ще ти обясна всичко. Само не ме докосвай, защото съм ти бясна. Чат, можете ли да познаете аз какво най-много обичам да играя? Вие как бихте ме определили? Аз се определям точно така. Като нещото, което в Dungeons & Dragons винаги игра. Я да видим. Chaotic Good, не съм Chaotic Good. Chaotic Neutral, благодаря ти. Абсолютно Chaotic Neutral съм. Варкаман. Да се знае, че сме живи. Chaotic Neutral играе. Правилно. Как знаят? Ясно съм ти. Изчакай, ще ти кажа всичко вече. Обичаш да играеш върху жени. Особено ако са твои преки роднини по майчина линия. Човек, изчакай, искам да ти кажа истината, не дей да викаш. Цяла нощ това ли мискала? Това истини мисли. Не съм мислил от нищо. Не можах да спа от притеснение. Аз съм спала, давай да ти чуя истината. Слушай ме сега, само не ме прекъсни, моля, искам да ти кажа истина. Истината е такава. Преди време Ева дойде при мене. Налопа ми хуя. И ми каза, че има чувство, че някой преследва. Добре, защо ти е налопала хуя, ако мисли, че някой преследва? Аз естествено и подадох кура. И повярвах. Но минаха дни и тя... И тя се върна пак за кура и... Как идва разплакана и вече на сълзите нямаше как да не повярвам. Каза ми, че преследва някаква кола от вкъщи. През цялото време преследва. Не му вярвам. И просто ме помоли да закара... Айде последни битове за тази вечер да кажа лека на Моли. Лека нощ. Айде Яша! Карам до вкъщи и тя живее наблизо. Закараха какво толкова. Нищо не ми костваше. Лъжеш! Караме пред блока. Чувства се сигурно, като го е налапала. Да, така става да ева се. Имам дежаво. Ти не си слушал дежаво. Дежаво е песен, която е на английски език, от италиански изпълнител, в японски стил. Не го знам това. Много е добро. Eurobeat, слушава ли си Eurobeat някой? Не. Това е, защото нямаш шофьорска книжка. Ставай ме. И всичко точно. И малко след това получава... Пусни го. Трябва да ми ги покажеш тия неща. Ама ще го пусна на 1.5, за да не ме копирайтнат. На 1.5 ще звучи още по-психопатично. Тя не знае. Не го знам, ама тя, звучи готино. Тя не знае. Running in the 90s, да, ще й пусне и Running in the 90s. Ще й пусне и Cool Vibrations. Там един SMS. Мхм. Верно ми е за на Боби Михайлов. Грешка това е, когато объркаш манджата върху килима. Аре, свършиха битовете, но се поставите малко от сърце. Килиманджаро, да. Да, Килиманджаро. Make sense. Аз за това сетих първоначално. А Килиманджаро? Джаро ли? Да, Килиманджаро. Какво е Килиманджаро, чат? Килиманджаро. Като заколеш Виктор Орбан и го въргаляш от чергата да го изхвърлиш. Не казвай нищо за Ева. Ще го покажа SMS да видиш, бе.
СМС получи, откъде? Виж, пепегата. Вените бе, откъде аз знам? Нямам представа, човек. А нямаш представа. Слушай ме. Оцериот си. Слушай ме. И да, я да видя какво ти си писали. Я да видя какво ти си. Той епизод как мога да съм го гледал. Попи. Не знам. Мексиканска вратовръзка. Знаеш ли какво е мексиканска вратовръзка? Много неща не знам. Мексиканска вратовръзка е като ти прережа гърлото тук ниско и ти изкарам гъркляне и го оставя да виси. Ааа, интересно. Какво ти е каза Ева, но се държи езика за зъбите и не намесвай полицията, иначе Ева ще пострада. Абе ти са тия глупости, бе. Кой знае, ето, какъв е този непознат номер, кой знае от кой не знам тъп клиент си взел телефона да се го надава. Пернишки сникърс, не знам. Аз си помисля. Обаче и не искам да знам. Не искам да знам пернишки сникърс. Снус пробвал ли си? И ако да, би ли взел пак? Да, пробвах на Ивелина снуса един път и ми беше много гадно след това. Не ми хареса, има твърде много никотин в това. Не е найс. Си ще има етап. От газа в устата. Това не разбирам как е пернишки сникърс. Разбираш ли? Абе, Димитър, за ненормална ли мезе, за глупава ли, за тъпа ли, не мога да разбера. Нещо по-скълъпено от това, което се опита да ми обясни, аз не съм чувала през живота си. По-абсурдно обяснение никой никога за нищо не ми е давал. Не мога да повярвам, че това ми се случва. Снима ли сега SMS-и, глупости на търкалета? А тя може ще вземе 20 евро. Но ако просто беше адекватен човек. Това, което научава от Димитър. Сякаш всичко, което се случва, е нереално. В този момент обаче към реалността я връщат виковете, които чува. Мъже се карат. Ирина разпознава гласа на Ивайло и се втурва навън притеснена. А какъв е тоя бар на третия етаж, бе? След това се чуя, че нямат клиенти. Само преди минути Ивайло и Кристиян са се срещнали пред заведението. Двамата мъже продължават спора от предишния ден, но този път всичко е сякаш на лична основа. Пет жени в кадър. Чакай. Това малки вика и манаф ли каза? What? Я чакай. Какво? Може и манав да е. Не знам. Макар че манав е много така специфична дума. Палак ли му каза? Палак. А, палак. Добре. Палак ли му да. Каза? А, добре. Знаеш ли какво значи манав? Не. Не знаеш? Mm-hmm. Сексуално извратен активен педерас. Сексуално извратен активен педерас. Да. Аха, точно това значи манав. Манав е много строго специфична в значението си дума. Смятам, че трябва да имаме повече думи, които са толкова конкретни. Като, например, хюмне. Не знам какво е. Пасивен педерас. Наши! Моля ви се, успокойте се! Знакове! Много пъти! Този има късмет, че майка ми дойде, иначе щеш да си изяде боя. Въобще не се занимай с това! Не се занимаваш! Не. Детето ми! Какво пъти бе? Ти какво бе, Димитър? Бе, ти ли до... Опитва се да геогес на локацията през прозорец и мисля, че им проблем. Кара всичко това до главата! Димитър, всичко стана заради тебе! Не издържам вече, не ми ви трябва да се успокоя вече, защото вече нерви няма! Обаче тази първосигналната реакция винаги е да клекне или да падне на колене. Тя е... Добре възпитана жена, бе. Дай се да бе! Only Trash Kid, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Приветствам те с чест и почитания в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Четвърти месец. Да се знае, че сме живи. Аз на нейно място бих бързал да го вкарам това в затвора, за да взема заведението. Ако той си продава апартамент, съм напред. Е, тя е в нервна криза. Тя се прави. Тя е силно еманципирана жена, аз го виждам в нея. Дали? Митре, моля ти се! Успокоя. За какво да се успокоя? Пресли един истински българин гледа да изкара пари от всичко. Не! Не, вижте, вие това не разбирате. Вие не разбирате, че всъщност във всичко има пари. Вие просто не го виждате. Шефе, според мен ще бъде много интересно, ако накрая се появи това изчезнало момиче от някъде. 100% ще се появи. Макар че заслужава ли си да платят на актьор и да го вкарат само в... Не, няма да се появи.
Ще продам бара, казвам ти. Ще ти върна всичките пари, не издържа вече. Защо да хвърля всичко с лека ръка? Каква лека ръка? Ти направи всичко. Тя е на тротуара, не са ми познати тия плочки. О, майко! Каква лека ръка! Ти направи всичко това в живота ни! Или обичам те, не дей, моля ти! Не, това... Ти му обичам те, не дей, яш, кур! Не обичаш да! Това ли, детето ми да расте в тази обстановка, на това ли му викаш ти обич? Ай, плиз, моля ти. Моля ти се. Ире, моля. Искам да се разкъпи. Ти ли, моля ти. Праш от живота ми. По парапета, че познаваш местото. Опитах се. Има много такива, София. Разкарай се от живота ми! Махни се, не искам да те виждам! Боже господи, наистина губи Ирина. Да, така е, дете мое. Не знам какво ще правя, трябваше от самото начало да ѝ кажа истината. Истината е, че аз наистина го получи този СМС, проклет. Не знам какво ще правя от тук нататък. Успокой се малко. Аз вярвам, че Пресли може да ги елгешнеш даже някое заведение в моя град Ловеч. Сигурно? Съди, седи. Седи. Иве, добре ли си, мама? Добре съм. Седи. Моля се. Не искам ти да страдаш от всичко това. Никоя майка не трябва да причинява това на детето си. Никоя майка. Спокойно. Ще правим. Ей, затова мъже, като имате деца, не дейте да бързате да умирате. Мисля, че това е пулката. Добър съвет. Добре, колко пъти бе? Колко пъти да започнем от начало? Аре, какво стана? Какво стана, бе? Ела. Добре, колко пъти, бе? Ай, какво стана, бе? Ай, що се щупи, бе? Колко пъти да започнем от начало? За Исус! И за Гачо! Хиляда пъти аз... Не мога че няма. Какво? Ходим да се напием. Не. Няма ги вижда. Аз не пия. Не мога повече. Не мога, казвам. Само ще се успокоиш, окей? Добре. Личи си, че мацката не слуша чага. Тя слуша death metal. И аз слушам death metal. Да. Айде на здраве от нашата маса за вашата маса! Тъм търъръм тъм търъръръм тъм. Тебе ти е лесно. Имам 60 градуса бърбан, искаш ли да го опиташ? Да, ще ми изгрее гърлото. Сигурна си? Усещам, а къде отиват нещата? Айде! Прави си кефа. Умириши, умириши. Чакай сега, гледай се. Как въобще е възможно? Корковата тапа е кък. Как стана това изобщо? Ми, завъртях го малко по-рязко, за да се чуе плоп на микрофона. Нямаш ли ти? Лиш 60 градуса. Тирбушон в столите, не? Много готин дизайн, бе. Ей, не виждава бутилка. Не бе, нямам тирбушон. Ма, нали сеща, че това като го извада не мога да го върна? Да. Защо така стана, бе? Не знам. Виж, има огромна шупа в това. В тапата. Тапата е кък. Еми другия път. Явно има причина да е така. Да не се напоркам.
Е, много гадно така. Много гадно. Да. Тамън, тамън... Е, това, третата сцена. Третата сцена. Уе? Трети футболтонче. От горните ли? Какво? От кои? От долните. Не пипала стрим дек преди. Еми не съм. Отвори го като блъска шишето. Не, аз ако го натисна ще пропадне. Тя тапата е широка отдолу и тясна отгоре. Ама нали сещате, че аз хубаво ще я набутам тая тапа вътре, не е кой да го изпие. Това е 1 литър бърбан 60 градуса. Аре бе, като за последно се напорка бе. Не, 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 забрави. Няма как това да се случи. Просто няма как. Друг път няма да чуеш това да го казвам. А, нещо ме кара да се съмнявам. Нещо ме кара да се съмнявам. Лепиш капчица. Ум, ти представяш ли? Значи 24 часа стрим и пиеш. Майко, ужас. Шика, не дай така. Имай милост, братко мой. Шика, ти колко често идваш в стрима? Аз литерали те виждам в чата, само като ресъбваш. Ей, идваш ли на стрима или само мираш като ресъбваш и сега? Имаш ли някакъв времеви диапазон, в който гледаш стрима? Редовен ли си? Минавам от време на време при съдбите. Разбрахме се. Разбрахме се, Шика. Ясна работа си имам пиене. Единия плюс да си нанощна. Е, аз имам и белуга. Искаш ли белуга? Майса. Вече се отказвам. Знам, че ти причиних всичко това. Съжалявам, Божичко, съжалявам. Прощавам. Спри да ми се извиняш. Съжалявам, Иве. Много съжалявам, че ти причинявам всичко това. Бърбана е траш. Аз харесвам само бърбани, между другото. От уискитата. Иначе, ако изпусна задължително, се гледа после в тубата. Легит си, Шика. Легит си. Моля ти се, да плачеш малко. БМВ през зимата. Между време. Се случва нещо, което ще преобърне развоя на събитията. Имам сива гъска от служебното. Ето я. А, ето я, да. Ева се появява пред вратата на апартамента си. И името си казва, то е Ева. Чакай, как продължаваш? Името си казва, то е Ева. Извинете, казвам, аз пък съм Адам. И много съм еблив и много знам. Коя песен? Това също не го знам. Чат, някой от вас? Да, точно така. Името си казва, то е Ева, а аз пък казвам се Адам. И много съм еблив и много знам. Не е хиподил, не е хиподил. Името на песента. Ясно е, че е на черно фередже. Името на песента. Аре, поне един. Поне един. Поне един. Много слабо. Денонощен магазин! Айде, пецата 21, мачкай таз путка, шефе! Сериозно ли е от денонощен магазин? Да. Десва. Мата. И след това продължава, наминаваме на по-очетива форма, буклук такъв ти курво да унопробна. Предавам ти петарка за нощта, плюс порка на квартира и храна. Младото момиче е видимо стресирано. Манава, отваря вратата, Манава, ще разбия вратата! Чуваш ли какво ти говоря, Манава, отваря вратата веднага! Боже господи, детенцето ми се върна, къде беше до сега? Близи, сядай, миличка. По дискотеки. По пишки. Троши пишки. Какво стана, мамо? Къде беше? Къде беше детенцето ми? Къде беше? Шиит! Тай трябва ринопластика. Не знам, мама. Ох, много ме боли всичко. Добре, разкажи ми къде беше, мамо. What the fuck? Какво се случи? Толкова се притеснявам за тебе. Ами някакви хора... Мислех, че никога няма да те видя повече. Дръжте! Не знам какво се случи. Пред вкъщи ми сложиха нещо на главата. Дай се на дебелия! Варкос, братленце, благодаря ти за прайма. Да го духа, Джеф Безос. Мачкай тази питка, началник. Да се знае, че сме живи. Събовете в сак и питката в душа. Тази я е правил Тони Фъргюсън. Тази я е правил Тони Фъргюсън. Това е като след малко да знаеш от Тони Фъргюсън. Да. Ме завлякоха на някъде. Не знам какви са тези хора. Не знам защо къде ме закараха. Само знам, че ме караха да проституирам. OnlyFans сталкери!
И заради това съм в този вид в момента. Не ми даваха храна, нито вода, абсолютно, абсолютно нищо. О, верно ще се окаже пимп. Ти представяш ли? И защо не знаех дали ще мога да се прибера вкъщи. Толкова беше отвратително и ужасно. През цялото време чувах само някакви гласове и... И стенания. И не знаех дали защо ще мога да се прибера. Няколко дните намерих някаква фиба на главата си. Имах и успях... Със... Как да скъсам това, което имах на ръцете. Какво може да скъсаш с фиба? Зависи колко го искаш. Чаках и да излязат или поне да не им чувам гласовете. Счупих един прозорец, излязох от него, цялата се нарязах. Тръгнах да се прибирам и мислех, че нали, все някой ще ми спре да ми помогне, да ме закара до някъде. Никой не искаше да спре. Кой да... The fuck? В този вид, защото всички просто ме подминаваха. Бойс Митю къка ще каже симп. Пимп, вие представате ли си? И все пак успях да се прибера. Не е достатъчно здрава, но все пак. Димитър! Той е! Него го арестуваха вече! Той те е докарал и след това те е взел с колата отново. Неговите хора са! Неговите хора са! Пускай предикт! Няма да пускам! Имаме предикт, бе! Но знам! Значи, ще го потуша този човек. Ама... Направо ще го потуша. Да, наистина, той... разпитваха го. Ама той само... Кажи, мамо, какво ти направи той? Той само ме докара до вкъщи. Ама, как така, господин Игнатов, той винаги ми помага и никога не ми е мислил... Прес на 19-ка, бой смашър пас. Лошото. Даже аз го помолих да ме докара до вкъщи и това... Искаш да ми кажеш, че той е казвал истината. Беше всичко, той просто ме докара и... Спас! Ужасно, би си много яко. Не, със сигурност не е той. И убедена съм и според... Даже трябва да му пиша, за да му кажа, че съм добре, да видя какво се случва с него, защото... Спас! Аз не мисля, че е той. После да, някакви хора са неговите ме схеми. Взеха май. Обикновено така процедира. Търси си млади ученички. Нищо, той ще отидеме в полиция и там всичко ще се разбере. Никаква полиция. Неговите хора в момента може отвън да ни чакат. Да? Може би Кристиян е прав. Може би не трябва да ходим в полицията, пък Ева трябва... Ама извикайте ги, те ще дойдат, ретарди! Буквално няма си отворите вратата. Ако да си почине, не знам какво да направя, кое е правилното. Полицията. Пълен абсурд е да се ходи в полицията. Майко! Майко! Тези хора са доста добре организирани. Имат схеми абсолютно за всичко. Най-вероятно имат и хора в полицията. Ако отидем ни... и излезем от районното, най-вероятно там с кола ще ни отвлекат. И тогава... Педро! Ти какво каза? Да, вече нещата стават действително сериозни. Значи той ще се справи сам срещу... Да, лошите. Сам срещу всички. Да. Имам една много любима песен, трябва да ти я пусна. На Redound, сам срещу всички. Чай да видя дали има още в YouTube, тя сигурно има 1000 гледания. О! 50 000 показвания! Бах ти добрата. Има и репортаж на Жор Игнатов с... Как се... А, да. Чай ще го гледаме след съдбите. Казано е. То е трилогия. Ето се започва от едното, отива на другото той, и култов ли? На... Да бе! А, добре, ще го гледаме. След като разбира от майка... Айде, София, бейдаун, копале, колко им висях в The Box по гиговете. Всяка седмица бях на Dead Squad или на Redound. Разцепвах се. Аз така заобичах хардкор. Виждам, никога не съм бил кораджи, а винаги съм ходил с фанелки на Mayhem на техните концерти, обаче се разцепвах. Майка си, че полицията смята... Redound са много актуални в момента. Да бе! Не вервам. Стига, бе! Аз ги знам още като бяха Envy. Димитър за виновен. Ева изпраща съобщение на Димитър, в което му казва, че тя е добре и вече си е вкъщи. След като разбира, че Ева е в безопасност, Димитър решава да отиде в полицията, за да покаже въпросното съобщение, което е получил от похитителите на момичето. Реших да дойда при вас и да ви кажа цялата истина. Искате да кажете, че до сега не сте ни казали цялата истина. А, как го заклещи уши ви, веднага на секундата! На секундата!
Ето виж, емоционално равновесен професионалист. Виждате ли, нещата са си там. Вие просто трябва да посегнете за тях. Вие просто трябва да посегнете за тях. Трябва да посегна. Те са си там нещата. Ами просто премълчах един факт. Само дето имат по-рядко гигове. Човек, разцепвах се всяка седмица. Майка ми е идвала с мене на хардкор гигове в The Box, разбираш ли? Майка ми съм я водил в Black Watch. След като разбрах, че Ева е добре, просто реши да дойда в полицията и да ми разкаже абсолютно всичко. NPC-то отзад седи Афака, да, той е на CTCR 4. Да ми покажа SMS-а, за да могат и те да си свършат работата и да хванат всъщност извършителя за това престъпление. Ще може ли ви да е SMS, кой за да, който говорите? Да, разбира се, ето, заповядайте. А той се е изтрил. Каквото мога от тук нататък ще бъда напълно откровен с вас. И каквото мога ще ви помогна. Ако искате да ме задържате... Ами не, няма нужда да ви задържаме, но ще ви помога да задържа телефона. Да, няма никакъв проблем. И ще направим справка с мобилните оператори, да видим кога е дошъл този SMS. И за телефона е на някой мангал на ваучер. Естествено. Вендета, харесваш ли ги? Човек. Много обичам Вендета. Много обичам Вендета. Ми... Ето... Това е, бе. Колко гигове на Вендета съм ходил също? Слушава ли си Hate City Sofia? Това е задължителна песен за човек от гетото. Кръв по паважа след тебе остава, живота ти нищо не означава. Не, не, много филмирана музика. В смисъл, децата сега имат Марсо. Ние израснахме с Вендета и Dead Squad. Не сме еднакви. Което може направите за нас и ще се видим на един по-късен етап. Техи мирише на печатница, ние оставяхме кръв по паважа. Ми, аз съжалявам, че така се получи. Вече не знам какво да кажа. Господин Игнатов, не знам защо не е казал това нещо още в самото начало. Казал. Но това трябваше да го споделите още при първото ми виждане. Да, така. Защото реално вие възпрепятствате нашето разследване. Така е. Нямам се полицията да си свърши добре работата. И жена ми да ми лапа пак кура. Разберат кой изпратил това съобщение и да го залъбят. Добре, благодаря много и аз. Довиждане. Всичко хубаво, желай. Лег ден. Лег ден. Радвам се, че господин... Какво? Как се здрави са? Да видя. Довиждане. Всичко хубаво, желай. Като химнета! Лег ден. Лег ден. Радвам се, че господин Игнатов дойде с тази информация. То може много да помогне на хода на нашето разследване. Ще се взема лично, за да проверя на кого е този номер, в който е Хабибе, честно, не купиха телефона, само на мене номер дадаха 50 лева, хабиби, нема бе, хабиби. Пратено съобщението. Една седмица след като Димитър излага пред органите на реда своята версия за събитията... Оса ще окаже, че е бащата. Седи, гледай. И предоставя информацията, с която разполага, разследващите вече разполагат с доказателства, че заплашителното съобщение е било изпратено от сим-карта притежание на Кристиян. На кой? На бащата. Ти представяш ли си колко тъп трябва да бъдеш, за да си пратиш от твоя номер заплашително съобщение? В процес на разследването установихме, че SMS, който е получил господин Игнатов от похитителите на момичето, всъщност е от Кристиян Иванов. Направихме справка с неговото минало и установихме, че той и друг път е бил замесен с трафик на момичета и подозрение за трафик. Затова сме дошли тук, за да го задържим. Добър ден! Аз съм разследващ полицай Петков от 4-то РПУ. Луксозенец! Тука ли сте? Да. Идвам за Кристиян Иванов. Тука ли? Той отиде до магазина, но за какво става въпрос? Защо го търсите? Ами, относно отвличането на вашата дъщеря, в процес на разследването установихме, че може би е замесен. Как така замесен? Как така? Откъде на къде? Молдек на текме! Да не е станала някаква грешка. Получихме... Евче, търсят получихме сведения от нейния учител. Здравейте. Получил е SMS, който се оказа, че е изпратен от предплатена карта, която е на името на Кристиян. Ваучер! Ваучер, аз ви казах! И какво искате да кажете с това, смисъл? Ами искам да кажа, че той може да бъде замесен в вашето увличане. Ма как така полицията се съмнява, че Кристиян има нещо общо с увличането на Ева?
Тази какъв е кък? Яни, ако искаш пройди заглавието 6 какъв един епизод, невероятно. Три удивителни, единичко удивителен. Това не може да е истина. Full caps. Истина. Ето бе. Кристиане. Здравейте, Кристиан. Това е А той затова не искаше да звънат. Ма защо бягаш? Чакай малко. Какво се случи? Кристиане, не дей да бягаш, а не си виновен. Защо бягаш? Защо бягаш, Кристиане? Какво стана? А той не е баща. Тя го нарича Кристиане. Той е мащехът. Ох, майко. Абсолютно всичко. Да гласим. Абсолютно всичко е нагласено от него. Как да гласим? Дори тези не са истински. Не са истински, ви казвам. Чи ли си? Обвиненията не е истински. Не мога да признавам. Какви обвинения? Ти откъде знаеш какви са обвиненията? Еми... Господи, не го не бяга. Господи, не го не бяга. Да. На крадеца шапката гори! Да, защо бяга, като не е виновен? Боже, възможно ли е Кристиан да има нещо общо с отличането на Ева? Направо главата ми не го побира. Но от друга страна, защо побягна така? Не знам. Тази зверски много ми вайбва на майката на една бивша. Тази жена е пълен как. Просто като я гледам съм такова. Не знам, вече нямам сили, не искам повече да продължавам. Не мога да повярвам, че защо това нещо се случи. Вярно е, че когато бях затворена, чувах името Кристиан. Но през закъла ми не може да мине това, че става въпрос за съпруга на майка ми. Мръсен пимп! Мръсен пимп! Лично пространство, ако обичаш. Виж колко много камера има натам. Това е много странно. Добре, аре, ми е малко по-насам, просто защото си зад микрофона. Знам, не разбирам. След като Калина разбира, че Димитър няма... Ей, станаха светли цветовете. Mm-hmm. Ей, сетих се за да машинист. Там колко са яки цветовете целия филм. Копа, да. Няма нищо общо с... Ще гледаме друг филм. Какво? Ще гледаме друг филм. Не. Не, ще гледаме моят любим филм. Не. Ченето на Ева. Тя отива при Ирина, за да й поднесе своите извинения за поведението си спрямо нея. С нея идва и дъщеря й Ева. Извинявай, че те душих за гушата. А няма проблем, приятелко, на мен ми хареса. Тя ходи в полицията да видя Кристиан. Оказва се, че той е направил пълни самопризнания. Шест какъв един епизод. И с негови хора е замесен в отвличането на Ева. Затова дойдох днес тук да поднеса своите извинения на Ирина и на нейното семейство. И за това, чат, купувате ваучери на името на Мангали. Добър ден. Пак ли вие? Кой? Нямам думи кой. Моля ви се, оставете повече, семейството ми намира. Разбирате ли, нямаме какво да ви кажем. Нищо не мога да направя. Абе, Тошо, он 18 години е по-нисък от майка си, бе. Не остави момчето, бе, типа сега. Остави го, не виж, че Ева е по-голяма от него. Никога няма да покори Амазонката. Пак копираме до услугите на младсинствата. Ние сме изгубени без тях, аз ви казвам. Най-читава от всичките. Какво? Най-читава от всичките. Няма значение. Да, никой не си избира генетичната лотария, обаче като си метъри 65, си метъри 65. Минито, аз знаме нещо за вашия случай. Успокойте се за секунда. Аз дойдох всъщност да ви се извиня. Няма за какво да ми се извиня. Знаеш ли, никога мъж, който е бил под 1,70 м, под 1,80 м, не се е държал нагло с мен. Никога. И как някой просто, ви го направи? Просто го отбелязвам. Как някой ви го направи това? Просто, ама не бе, то може. Може да е някой много надъхан. Но не са. Ще го направи някой, който, нали, в смисъл, докато си седиш прямо някъде и изведнъж като се изправиш и Ей, то като сляза от колата, така става. Ей, да. Бра, Евчела. Височината не значи нищо, предполагам, знаеш. Нали така беше? Какво? Здравейте. Това ли е Ева? Да, това е Ева. Влезте. Влезте. За какво става въпрос? Идваме да поднесем извинения. Защото вашия съпруг не е замесен в увеличането. Нека да ще ви обясни. Не може да бъде. Ами, господин Игнатов няма нищо общо с това, което се случи. Смисъл... Спрете да блъскате брошките. Аз го бях помолил да ме... Айде, друме, старши Яша! Благодаря ти за съба, началник. Мачкай тази питка, давай на дебеле, няма да го жалиш. Да се знае, че сме живи.
Шеф, аз на 17 съм 1,73, не знам колко съм окей, като ръз за годините си, но предполагам съм нисък. Човек, средната височина в България за мъжете е около 1,70 м. Много е. Рейт не съп. Брат, аз съм професионалният стример, ти си бета как жена, чики бум си. Аз като кажа съп, значи е съп, не ме интересува. Значи са 62 000 съба. Е, бете се, аз лапсо си не допускам. Щом Друмев събва, събва. Нали така? Да. А така. Кур за вазе, нищо не знаете. Ако знаехте, аз щях да гледам вас, а не вие мен. Нали така, Друмев? Нали така? Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Аз какво ви казвам? Можете да ми викате баба Ванга. Не, Друмев, не събна. Гифт на съб. Благодаря ти за четвъртият ти гифт на съб в нашия канал на Давог 1. Бойс, кой е най-големия пимп и ще гифт не съб на Друмев? Аре да видим кой е най-големия пимп. 3, 2, 1. Какви са тия гиганти? Аз съм на 21 метър и 70. Брат, това няма никакво значение. Имаш голема пишка. Аз съм 2 метри. Пишката ми е 2 въглеродни атома. Смисъл, каквото е такова е. Дедо Боже дал, дедо Боже зел. Преслито пак ще топне чушлето тази вечер. Не, няма. Майка ти каза, че е на работа. Каза, че е на смяна. Видяхте ли? Кара до вкъщи, защото мисля, че някой ме следи и бях сигурен, че ако бъда с него, няма да имам проблем. И сигурно тогава е паднала гривната в колата му. И а вие къде бяхте всъщност? Ами, те ме влякоха и ме биеха. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Лужа батерии, благодаря ти за вторият ти гифт на Цъп старши. Мачкай тази питка, давай на дебелия. Друмев, добре дошъл за втори месец в нашия мега елитен, мега армейски отряд началник. Да се знае, че сме живи. Мачкай тази питка. Мачкай тази питка. Ето ги сърцата. Имаше едно време един фрирънър. Цетката. По спомен го наричаха Цетката. Той беше шокиращо висок. Той беше някъде около 1,90 м. И правеше предно салто от място. Ама е така от място. Всичките фрирънъри едно време бяха много дребни. Изкачаха много лева. Друмев, ти колко си висок? Аз съм 1,73 м, съм на 24 години, пишката ми е 4 см. Добре ли е пресли? Идеален си! Завиждам ти благородно! И че ти е цели 4 см пишката и че си на 24 години. Аз съм стар пенсионер. 2 въглеродни атома. Микропенис. Друго си е. Трябва ми такива чакай, неща, които... Еми, това вече ще го обясни майка ми. Всъщност се оказа, че моя съпруг е замесен в отвличането на дъщеря ми. Занимавал се с трафик на момичета отпреди. Еми, на нас да, вчера бях в полицията. Затова като се фанете некоя, пълен бекграунд чек. Ти гледал ли си ми досието? Изисквала ли си ми свидетелство за съдимост? Дипломата видяла ли си ми? Не. Шофьорската книжка? Не. Лична карта? Не. Аз Преслав ли се казвам? На 30 ли съм? Вече. А, така? Той е направил пълни самопризнания, за съжаление. Много съжалявам за това, което ви се случи. Много съжалявам за... Аз ще да влезем в затвора един път. Това, което ви се случи. Просто ние сме тук за... Ма не, за стрим. Да ви кажем, че не съм Усен Игнатов, няма нищо общо с това. Приемете на искрено. Пресли премира в 5M мод. Вече не живее в този дом, но... Надяваме се всичко да се оправи, когато вече знаете. Аз се радвам за вас, Ева. Искрено се радвам, значи, че сте си вкъщи, че сте при майка си, при семейството си, но... Благодаря. Всичко добро ви желая сега. Чао. Какво направих? Пресли е пласирал кока. Пресли не пласира. Пресли тупа. Чак до затвор не съм стигал, но имам глоба за пикане на публично място да има този алкохол. Ох, майко. Аз няма да забравя. Един ден, преди много години, преди 14 години, се прибирам късно през нощта по Евлоги Георгиев от Борисовата. И ме спира пешеходен патрул, двама полицаи на крак. И полицаят такова ме вижда. И вика, метал, спри. Да, и аз спирам. Той вика, пил ли си? И аз му казвам, малко. Той пита, колко малко? Аз му казвам, 3 бири. Мисля, че делих на 3 нещо такова.
Той вика, нали знаеш, че има вечерен час за непълнолетни лица? И аз му казвам, аз съм пълнолетен. Той ми казва, не ме лъжи, ние с тебе се познаваме, ама ти не помниш. Върви към вас, върви към вас. Може и да сме се познавали, не знам. Какво направих? Никой не я забра тази случка. Не повярвах на човека, който най-много обичам в живота си. Бета, как? Надявам се да не е много късно. Е, добре, той беше мега със мисъл, как? Чакай, къде беше скриншота? Това, откъде е скриншот? От съдби на кръстопът или от R/ към слъц? Надявам се. След което... R/ Като го моли да се върне вкъщи. Не след дълго на вратата се звъни. Беше чукане с юмрука, точно както чука кука, както пуката рамбука, в ушите ми запука звука, на слука буклука, който чука, зече се оказа кука. Коя е песента? Не знаеш? Чат, коя е песента? Я да видим. Кой знае? Просто прасе! Браво, братко! Браво! На Кондио някоя. Не, на Кондио е Муликано, Сандъци. Тарарарарара, Муликано, Сандъци. Тарарарарара, Муликано, Сандъци. Допи ми се. Сандукан, мале с двата ножа. Допил се. Сандукан, мале с двата ножа. Айде, атака микс на Кондио. Муликано, Сандъци. Тарарарарара. Дайте. Всичко знам. Всичко, цялата истина знам. Много се радвам, че дойде на танце. Много се радвам, че Калина е дошла при Ирина и е казала цялата истина. Просто като ми се обади Ирина, бях толкова щастлив и бегом съм дошъл до тук. Майко... Той човек сигурно наистина има проблеми. Трябва да спра да го мълчам. Да. Опа. Извинявам се, господин, ако гледате тази реакция. Извинявам се. 2 часа гледаме един епизод, нов рекорд. Няколко седмици по-късно. Ще те копирайтнат с тия сандъци. Леле. Но е насрочено делото срещу Кристиян Иванов. Не знам какво да кажа, просто... И тоя малкия не мога да спиша, от се дървилна за коравел, гангстърски ветеран. Съжалявам за моето детенце, дано някога да ми прости. Дано този да го осъдат и да получим поне морално удовлетворение от цялата тази работа. Какво ти причини? Прости ми, ще ми простиш ли? Разбира се, как няма. Благодаря ти. Няма защо. И сега изрода ще мине и ще си говорят преди съда и 2 часа по-късно всичко ще е наред и той ще лежи за 2 години в затвора. Благодаря ти. Направо не мога да повярвам. Ефективно. Как се заблудих с този Кристиян? Исках да не бъда сама, той да се грижи за мене и за Ева. Мислех, че всичко ще е наред, тако мислех, че съм намерила нов път в живота, а навредих на собственото си дете. Ето го! Как не те е срам, бе? Да ти имам изкапаните пари! Да може да те осъда да не излезнеш от затвора никога. Парите от събове скапани ли са? Да. Скапани ли са? Защото тя каза да ти имам скапаните пари или нещо такова. Скапани ли са парите от Събова? Не зависи. Не са скапани, те са най-сладките, най-благите пари. Краудфандинг! Добре, че го държат тия тина, че ще го смачкам. О, на какъв му пораснаха ташаци, другия като е с белезници. На ръцете с белезници, един голям хуй за всички музикални критици. Коя песен е това? Ритъм Басов на 100 кила конса и Мишо Шамара. Стига, бе! Ето, гледайте, веднага написа Ритъм Басов! Легенди са! Ноп! Все пак, киснеш по сума ти време пред компа да забавляваш хора, това си е работа. Естествено, че е работа, аз си работя. Скоро ще почнем 10-та година, бойс! Сега, като видях Кристиян, направо се отвратих от него. Насрах. Тих от него. Не мога да го понасям изобщо. Надявам се сега, когато влезе в съда, да му сложат най-лошата присъда, която е възможна, да го вкарат в затвора и този човек никога... Не ми дреме за всички политици, искам само парти с курви по цици. Това не го знам. Повече да не го видя.
Всичко ще се оправи, мама. Това е. Сега ще ми само двечките. Само двечките. Няма да има нищо да се прибира. Никой друг не ни трябва. Хайде да влизаме. Много се радвам, че полицията прекрасно си свърши работата. Заловиха Кристиан, разбрах кой е похитила. Дори не го правя нарочно вече. Ева всъщност. Това беше нарочно. И се надявам просто да му дадат максимално наказанието, което заслужава. А той заслужава наказание. Оф, аз го направих. Не, не, не. За рибявка. Ей. За рибявка. 2 часа по-късно. 1 час по-късно. 2 години ефективно. Съдът вече се е произнесъл. Кристиан Иванов получава ефективна присъда. Ох, мами, така се радвам, че всичко свърши. И аз го направих, Кико Папа! И ти вече имаш проблеми. Веско, пиши на кирилица. Как? Чай ти изтрия съобщението. И приключи благополучно, да не да си получи. Наистина, много се радвам. Милтраш пише, моли, как си? Добре съм. А, между другото, исках да питам, Милтраш, Cyberpunk играеш ли? От Cyberpunk ли идва името ти? Олегна ми направо. И на мене, макар че така зле се чувствах. Не. Когато те слушах как говориш пред съдията, направо сърцето ми се късаше. Нищо, аз вече съм боля. Както на нея се късаше халката. И неща ми преживя. Вау! Не се сдържах, камон. Отвратително. Те са нещата, маме, силно съм, всичко ще е наречен. Ти ще ги преживееш, аз няма да ги преживея. Ще ги преживееш, спокойно. Боже. Аз съм друга материя, за мен и ти си батерия, виж си твоите авери, бандата ти трепери, сладки сънища пред целувки на врат. Не, аз знам тая да я. Като слушах детето ми как дава показания пред съдията, сърцето ми се късаше. Идеше ми да умра. Като се сета какво е преживяла и аз си причиних всичкото това нещо. Добре, че този изрод ще... Чужди грехове. Та, не съм я слушал никога. Отида в затвора, дано да изгние. Важното е да... В затвора този простак. Искате ли да ви затапа? Искате ли... Тоест, обвис ли няма как да затапа 716 души? Дали знам песен, с която мога да затапа 716 души? Сигурно знаеш. Добре, чай да пробваме. Чай да пробваме, добре. С супа свеж дъх на оливерник, паля си голфа и отивам в Перник. Дай, добре, аре ще пробваме. Играем тази игра. Я да видим. Името на песента. С супа свеж дъх на оливерник, паля си голфа и отивам в Перник. Не, тя е кучка. Не. Не, защото е маймуна. Не е млади булки. Затапих ли? Дева! Играча в Туича, падат бучки! Ах, наистина падат бучки. Тия са някакви стари песни. Да, тя е на Криско и Килата. Така ли? Добре. Чай да пробвам нещо друго. Добре. Ама тук е много ще ги затапя. И гарваните плачещи самотни превръщат се в коне от пламък. Кей Крума, Симеона Самуила, Калоян Иван Асен, Иван Шишман. И гарваните плачещи самотни превръщат се в коне от пламък. Хей Крума, Симеона Самуила, Калоян Иван Асен, Иван Шишман. Я да видим. О май фъкинг год, страдата, където се раждат ветровете, е наистина. Ааа, what say? What to say? Защо си такъв? Добре, трябва да отида някъде много дълбоко. Трябва да отида някъде много дълбоко в съзнанието си. Имам си ферма, аз и кибаната не слушам, брат.
Добре, дай да пробваме това. Но този път дойде Шехерезада някъде между първо и зала Универсиада. Дай да видим. Така по така. Човек, какви са тия хора, бе? Oh, майко! Добре, добре. Чакай, чакай, ще пробваме нещо друго. На лайното перо, на перото муха, на мухата бълха, а на бълхата планктон. Ре, та някой да я знае. Та няма кой да я знае. На лайното перо, на перото муха, на муха... Човек, какви сте вие, бе? Трът Колю, факт е. Факт е. Трът Колю? Да. Наистина е трът Колю. Дева. Добре, чакай. Добре, да пробваме нещо много трудно. След 3 дена той пак се спука. Това ако някой ми го каже. Това ако някой ми го каже. Кокоша глава багер. Ау! Вие какви сте? Какви сте вие? А... Много са добри. Много са добри. Чакай, се сета нещо супер underground. Супер underground. Е, бало се, пишат лириките в Google, ма това са песни, дето не трябва да им ги има лириките в интернет. Стари песни няма текстове. Да, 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 да. Това е идеята. Веднага излизат капа. Има ги, брат. Оф. Добре, чакайте, ще пробвам, ще пробвам наистина нещо. Добре. Зад всички наши брати, аз ще застана за всички вас, ще се боря до края. Да, това няма как да го има в интернет текстовете. Няма как да ги има в интернет текстовете. Не е грамада. Не е грамада това. Задни клад ти прави за метро с Крис Кобата имаш вкус. Това е... Млади булки. Да си издухам. Квартални брати за нашите върхове. Не, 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 не. Затапи ги, бе! Затапи ги най-накрая. Това е за всички наши братя на Дец Клод. Ааа, най-накрая успях! Мисля, че се казва за всички наши братя. Дай да видя. Ето я на Дец Клод за всички наши братя. А защо отдолу ми излиза поздрав за затворниците? Добре, най-накрая. Такива как хора заслужават най-лошото. Наистина, абсолютно. Просто аз не намирам думи, защо как да обясня това чудовище. То нямаше как да не го осъдат просто. Много се радвам, че Кристиан си получи заслуженото. Просто той си го заслужава. От всекъде си го заслужава. Това мило дете, ти да го караш да проституира, просто... Казва се да проститурва, да го караш да проститурва. Не знам, не знам, не знам. Не ми го побира гъкъл, не ми го побира главата. Копале, верно вайбва малко на куката тука. Верно вайбва малко на куката тука. Получи си заслуженото. Какво? Какво си мислиш? Ефективна присъда. Какъв простак, бе? Простак, как не те е здраве. Изтърна такава хубава далавера. Ма каква далавера, бе? За тебе щеше да бъде. Ма каква далавера? Сбягай от тук и защо не ми говори. Как наркотис?
Как наркотис? След една година, след три години или до една година ще се видим. Да, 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 ще видиш. Ще видиш и какво е под душовете. Калина. Какво си мисли тази Калина? Ма, някаква ефективна присъда. И така или иначе, идвам си адвокати до една година, две, бе, може да повече, но няма ще излеза. И тя тогава ще види. Аз вярвам в първо. NPC-тата копана. Погледни ги как гледат. Погледни ги как гледат NPC-тата. Изтървадала верата преди 28% инфлация. Дяп. Аз вярвам в първо. Тази много малко ми прилича на Линшо. Много малко ми прилича на Линшо без грим. Съдието и знам, или поне се надявам, че Кристиан ще остане манията в затвора за винаги и никога повече няма да го видя. Аз ще продължа с високо дигната глава на още е спас. Пред. Аз ви оставам много. Благодаря ти за всичко. Здрави, Ирина. Трябва да помогна на Ирина. Има мага магазин, в него ще продавам хероин. Това магазин на Тоторутка ли беше? Айде, ние се прибираме да си добре празнуваме двечките. Всичко айде, добро ми почам. Много се радвам, че всичко се нареди. На кокоша глава ли е да ева? Как както трябва. Най-доброто място за Кристиянен затвора. А, сетих се! Той е малка синя птичка с глава като картичка и се казва всеки знай, полицай. Надявам се никога повече да не го видя в целия си живот. Там е мястото. Още същия ден настроението на Димитър и Ирина коренно се е променило. След всичко случило се, двамата изглеждат по-щастливи от всякога. Полицай на кокоша го е много силна, да. Ивайло коренно променя отношението си спрямо Димитър и двамата се сближават. Затвориха. Ох! Дано си остане там така. Слава Господи, тебе, че има... има... Имаме дете мое, не се притеснявай, винаги съм тук за тебе. Муа! Правосъдие има справедливост в това държава. Аз съм правосъдие и справедливост. Да. Значи, страхотно... Направи нещо да пинеме, защото просто умирам от теб. Най-накрая се радвам. Сипи един голям... Роматлантик. Радвам, че човека, който трябваше да бъде в затвора, попадна там. По-хубаво от това, здраве му кажи. Съжалявам много, че не ти повярвах. Съжалявам много, не, аз разбираш виновен, и съжалявам. Не си, не си. Оказва се, че не си, ти си, ти си се опитал, ти си опитал да ни спестиш един милион неща. Страхотен си просто. На здраве. Сега, когато вече всичко приключим... Искам я такова, бе. Да, не искаш. Това е гренадин с малко водка. И портокалов сок. Чувството, че с Митко сме си най-близките хора на света. Наистина, когато ми разказваше... Кой казва This is not power for your creation? Нямам идея. За нещата трябваше да бъда малко по-доверчива, по-отстъпчива. Но сега сякаш го обичам повече от всичко на света. И толкова се радвам, че е до мен, колкото не мога... Мадара! Мога да ви опиша. От тук нататък мило всичко ще ти казвам. Всичко ще ти казвам. Добре. Обещавам ти. Колкото и да е лошо, колкото и да... Така трябва да бъде. Това е 17. Сусано Мадара. Това беше... Аз нищо не хванах от този епизод. Ние го гледаме 2 часа и 5 минути. Така ли? Да. Наистина. Беше ми трудно да го проследя. Не бивам се взето 6 къка. 6 къка в един епизод. 8 къка в един епизод. Нас двамата. А ние ли сме къкове също? Бесни къкове. Стрима се казва Кък кара кола. Как кара кола. Когато съм в такова състояние, обичам да докарвам жените до отчаяние. Виждаш ме тук, виждаш ме там, питаш къде са Вало и Добри, знаеш, не съм сам, не го знам това. Бойс, не съм музикална енциклопедия, камон. А ние трябва да гледаме още. Там срещу всички първа част ще гледаме. Това ли е с първа част? Не, това не е първа част. Това мисля, че е третия. Не. Чакай. Това е третото. Първото момиче се казваше... как беше там нещо с един вход бяха... Гонеха из входа, ама не знам как... Чат, можете ли то човек да ми намерите миналите два епизода? The World Shall Know Pain. Това го казва Нагато. Това го казва Яхико през Нагато.
И дори знам, че не е The World Shall Know Pain, а е This World Shall Know Pain. И знам, че след това следва Almighty Push. След това следва Almighty Push. Чакай, искаш ли да се намокриш? Чакай, ти пусна нещо. Гледаш ли? Гледам. Една секунда да го намеря. Се намокря. Ще се намокриш много. Готова ли си? Готова. Слушаш ли? Слушай. Feel pain, accept pain, and know pain. Those who do not know pain will never understand true peace. I will never forget the pain that Yahiko suffered. Не го виждам. То трябва да го слушаш. Ама не, той го не слушаш. Now, this world shall know pain. Almighty push. Има коноха? Няма коноха. Много е добър. Да. Макар че това не е неговия глас. Мисля, това е ревърб от микрофона. Настройка на микрофона. Да, ама той все пак звучи до някъде така. Този е един много известен voice actor. Meet Max from your trusted bank. Има много гласове този човек. Много е готин. Hey everybody, Bo here. I am currently packing. Е, виж му нормалния глас какъв е. Също е хубав. Аз не знам какво значи хубав глас. Хубав глас има. Със сигурност. Питам ли да намеря... Да. Шинра, тенсей! Каквото и да си говорим японското звучание. Човек, аз много харесвам дъба на Наруто. Wake up to reality е много по-добро. Бойс. Има много добри. Кражба на ток. Да, беше в някакъв ход нещо там се гони. Този е същия, да. Това ли е? Сигурно да. А, не мисля. Единството, което ме кефи в дъба е Мадара. Wake up to reality ли? Човек, wake up to reality е толкова хубав манифест. Чуй руския дъб на Сукуна. Нямам идея какво е JJK. Копале, и аз ако бях на мястото на Обито, щях да стана и бахти, ако Мадара ми каже Wake up to reality. Джуджицу Кенсей. Не съм го гледал. Кайсен. Не съм го гледал. Давайте да гледаме 11 минути. Ето, 29. Кражба. Варкоров. Братленце, благодаря ти за гифнатите събове на Джони, Би Гуд и разбира се Дан Wolf 9706. When your childhood hero starts talking about anime. Това хубаво или лошо нещо е фантома. Хубаво или лошо нещо е, че съм Turbo Whip. А кой... От кой е това I figure out who pain is? Това е Jiraiya. Това е Jiraiya. I figure out who pain is е Jiraiya. И е... Сега ще кажа в коя сцена. Jiraiya, докато седи без ръка в Sage Mod. А чуда се дали не е Jiraiya, докато пише на гърба на Па, но мисля, че е преди Jiraiya да потъне във водата. Да, със сигурност е преди Jiraiya да потъне във водата. С двете жаби, точно така. Изтървах битове. Тази, благодаря за битовете, мачка и тази питка. Давайте да гледаме кражба на ток. При да го гледаш този телефон, всички виждаме, че си робиш телефона. Не си сътъл. Спри го този инстаграм, ако ти е толкова скучно да си ходим. Не скучно. Какво? Насила си тука. Владимир, да. Какви са ти претенциите и към кого? Претенциите са ми към... Този ли? Да. Добре. 61-ви апартамент, кражби на ток, защото 1200 лева баща ми плати. Колко лева? От
тук се прекачват, слагат жицата от тук. Най-доброто е, когато външно човек не мяза на уипа всъщност те. Това са ми го казвали и преди, макар че аз мисля, че много мязам на уип. Не че нещо. Конкоголната жица слагат горе и се качи и накрая на месец един знаеш какви суми ще ти дойде. Добър ден! Много ми е любопитно какво ли има в този вход. Просто е така се чудя. Това ще го остава за този епизод. Имам чувството, че ще ни свърши работа. Мале 2011-та, да. Младият Жоро Игнатов. Бележките са ток, 1800 лева, баща ми дека платил, 1400 лева, 25. Има ли вероятност да са си изразходвали този ток? Не. Колко е този вход? Защо в моя вход няма толкова много лайфата? Ти си най-лудия, виждал съм те в CCS със свичера на Астолфо. Астолфо беше момченцето, нали? Чай да съм сигурен. Една секунда. Да, точно така, момченцето е. Да, правилно помня. It's a trap. Да, what the fuck. Защото тези беха прекачили, той отреза кабела. Вие техническо лице ли сте? Как си позволявате така да отваряте таблото и да режете кабели? Не, аз съм тук като пазач. Вие ли сте да го прекивате? Не. Копале, обожавам гринскрина на този епизод. Никой не го закача то. Има ли защо да вика полиция? Еми няма за какво да вика полиция. Преслава милионката, заслужава ли съп? Не. Абсолютно и се занимавате с глупости. Кой наричате глупости? Заслужава. Ти спря стрима ли, аз исках да те хосна днеска, малши. Ожени ли се за гелето? Ръчно използвам ожени. Просто целият ход ти е без само от него, не е само един човек. Кара Радев! От първия до седмия етаж може да проверите. Това е системно преди... Това с какви катаракти е, как вижда? И колко време втория етаж го разби също той? И всеки ден са такова. Аз нямам никаква вина, защото аз викам журналистите, да? Вие нямате и заповед тук, ако ви кажете, защото баща ми плаща по 1600 лева ток и го правите ненормален тук. Той работи, въртя и колата му още тук върти тролея. Уникален е. Чат, мога ли да ви питам нещо лично? Мога ли да ви задам личен въпрос? Чат, въртите ли тролея? Не, ви срам! Владимир, много сте сприхи! Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Солджер, копале, мачкай тази питка! Благодаря ти за съба! Бак то бак месец изобщо 10! Опа, 10-ка! 10 от 10, Солджер! Да се знае, че сме живи. Благодаря ти за съба и Боян антиваксара. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! С когото днеска снимахме предаване за телевизията. Дойде до София, ядохме шкембе чорба, доведе служители на МВР. Абсолютно сериозно. Баси якото. И с служителите на МВР сме яли шкембе чорба. Благодаря за съба, началник. Милионки, трети месец, нов събач в Държавна сигурност. Да се знае, че сме живи! Цхасаж. Това звучи като дума на някакъв много тегъв белгийски диалект на френския. Цхасаж. Мерсаж. Успокойте се! Да, успокойте се! Защо така избухвате просто? Вие ли сте съседа, който живее над Владимир? А, не е с катаракти, с цироза е. Шит! Да, над него, да. Над него живеете, да. 6 годишно дете,
6 годишна, ето го свидетела. Обърнете се към свидетела. Та не ли в Обеля, бе? Не ме карай да го ги обясвам. Е, кам ти, че е в Обеля. Не, не, не. Аз ще го убия. Къде приказва така на детето ми? Какво приказва? Сексоманяк. Кой? Сексоманяци има ли в чата? Айде. Ти и те нататък. Може ли така на Бога, господи? 6 годишно на училище ми е детето. И такова говори на детето ми, сексуално на детето, всички комши да се обърнат. Да се обърнат към мен. Добре, коя си ти и за какво се бориш? Да разбера, какви са тези претенции към 6 годишното дете? Какво е направил? 6 годишно детето, свидетелите. Но говори сексу... Сексове. Сексове. Манек! На здраве! Сексо манек! Той си самият... Владимир! Владимир! Ма господине, това е съдебен спор! Как може? Това не изобщо не е верно! Коя не е верно? Как ти? Толкова пъти баща ми го... Ето това е Манов. Тук са пари, бе! Толкова не е верно! Госпожа, вие сте се... Аз съм Виктор и се боря за курвите, мъжко. Следете, на 67 години съм, казвам се. Разбрахме. А, кой се подава там? Кой се подава там? Мария Славчева. Моята внучка е на 5 години и той казва, че ще прави с нея секс и че ще я изнасили. Стига, бе. Наистина ли е? Гадно. Гадно. Е, що Мония, другия казва, че такива неща има и тази жена, дето е на 67 години. Той е пълен манав. Да. Това е идиота. 6 годишно момента и на училище детето е тук свидетел. Това е охраната. Това е охраната. Не се връзвайте на приказките. Съседи също да каже, ебо е тук Васко. Васко е тук. Кажи похода какво прави. Естествено, Васко е с вас. Васко се връща от кръчмата. Васко, според мен, никога не се връща от кръчмата. Кръчмата е у Васко. Да. Какво съм правила? Как е възможно в един вход да са всичките тези колоритни персонажи от българската история модерна? Какво съм правила? Защо това е съдебен спор? Аз съм извикал телевизията тук, как мислите вие? Да, как? Ма да, в съдебен спор, защото ви сте луди и ненормални тук. Ви си да, ви сте луди. Какво да фък гледам? Тук, вие ли направихте луди тук, да? Вие това сте ми отчитали. Виж как държи фаса някой да не мога да скръдна. А, виж какво мускулец това, бе. Еми, аз ти казвам, кръшмата от тех, това трябва, иначе не е оцелее толкова години. Добре. Как живеете, истина? Как живеете, Владимир? Това мъж или жена е? Манаф е. Да. Буквалния, не го обиждам, буквалното тълкование на Манаф. Не е нужно да крещите, успокойте се. Той е гей, айде това да го махнеме. Но не може да каже на 5 годишно дете, че ще бъде изнасилено. Абсолютно. Той е дефиницията на манаф. Правилно съм го преценил, значи. Да, манаф е. Сега да дойде, иди извикай снагани. О, бук нещасен. Целият блок. Така ли, целият блок. Кой ти крае топ на тебе? Кой ти крае топ, бе? И сега, уно реверс карт, actually, той никой не му е крадял ток, просто е правил огромни сметки и по този начин се оправдава пред баща си. Изкопава 14 000 биткоина и в момента те пита къв цвят е богатът. Представяш ли си? Абсолютно. Еба си майката, тия целия блок се събраха на стълбището. Е, да, човек. Крайните квартали. Нищо, че имат метро. Гето са. Два часа качете се догоре и питайте целия блок, кой го обича то. Как си го обяснявате? Наистина, той е спечелил гнева на всички вас. А, да. Дразни ли ви с какво ви трябва? Вика полиция. Всеки един полиция тук, баща му само го притеснява. Само полиция вика. Госпожа, и заплашвал ли е дъщеря ви? Ще убирай по кук! Моята 5 годишна дъщеря ли ще б***еш, бе? Със сигурност тази 5 годишна дъщеря ще бъде правилно възпитана. По кук! Кажи както обвини, че ще искаш да открадеш колата. Кое ще открадне колата, бе? Имам пари да те попаря да те продам и да те купа по няма. Айде! Респектира го. Да. Хубаво е, че ползва моите лафове. Владимир казва, че сте му чупили колата. Владимир, ела. Кой ви е чупил колата? Кой ви е чупил колата? Кой му е дал книжка? С всеки божи ден наркоман.
Аз мисля, че то освен 5 годишните момиченца от входа не мога гони нищо друго. 5 годишна дъщеря искаш да е***ш, нали? Мале, мале. Копале са 9 спори. Deep as fuck. Моля ви, така, кажете, какво Владимир е казал на детенцето ви? Каза, че аз се скарах с него и той каза, сега ще излезна и ще е*** твоята 5 годишна дъщеря. Вау. Пермован. Ужас. Да видиш колко съм п***. Това му бяха думи. Аааа, т.е. тя го обидила на педераст и той иска да й докаже. Ясно. Думите. Ужас. Моите думичи са на педераст. Как издържите всичко това? Как издържите всичко това? Вижте, слушайте, господин, аз не мога да ви кажа нищо, аз съм от 5 месеца тук. Аз в това време, което съм тук, аз съм го разбрал, че той всичко лъжи това. Заяжда се с всичките тук. Лъже, чубава, чука по вратите, той. Копале, какво се случва в този епизод? Натоварвам се психически. Не поносим тука. Разберете, че това той, което го говори, е всичко лъжа. Той е педофил. Как ще говори на 5-6 годишни деца, че ще ги Там срещу всички. Там срещу всички. Ето на него същото казва. 4 печки, много стоп включени вътре. 4 печки, много стоп включени. После някой му краде тока. Да. Как на всички? Той краде, той краде. Той краде. Малко тумъч ми идва тия. Къде е кабела, бе? Що имаш ръка, бе? Бе, що имаш ръка? Имаш. Имаш ръка. Какво да фък гледаме чат? Добре де, що викат Жоро Игнатов, като просто мога да звъннат на Алан? Кой е Алан? Ален? Кой е Ален? Кто? Ален? Аз бих викнал Гелето. Ама не то Гелето, един друг Гелето. Че загубил ръката си. Без ръка е, защото влезе в трафопоста до 19-ти блок да краде кабел, удари го тока и му отрезаха ръката. Да. Какво? Това крумовите закони ли са? Крумови закони, бойс! Ловци на педофили. Ааа. Еми, 2011-та не знам. Кажете, така ли загубихте ръката си? Не, не съм загубил ръката за 26 март под една кабел. Който ме от... за ръката, да? Това е да, има директиза от Пирогов. Ето е директизата, господина Пирогов. Ако мислите... При какви обстоятелства? Добре, възможно ли всичките тези хора да лъжат? Може ли? Да, ето. Да. Откъде знаете вие тези подробности? Той краде. Аз краде, да. Украл е кметицата на селото, в която, където е жив. И аз исках да украда кметицата, ама не успях. Съдене за кражба. Така ли не е верно? Какво е открадна на кметицата? Какво е открадна? 2 гигават часа. Госпожа, ще открадна прашките. Прашките, белето. Познах. Пълен манав. Пълен манав. Може, може и до Кърджали да е ходил. Да е къса на ора гащите. Да. Ги сложил. Вярно ли е, че сте откраднали прашките на кметицата? Не, не изобщо. Това не е верно. Не изобщо не е верно. Вие си правите каквото искате тука и някой да ви търпи вас, защото синът ви е наркоман и карва наркоманите тука в блоковете. Точно така и адюци и кърци, да. Точно с качуки и разбиват на хората по колите и шарат. Мене украдаха си тито на 5 октомври 2010 година. Госпожо, ако знаете, и я даде на прокурор. Имам, да, да, има хора с качуки, с качуки влизат и излизат. Това е постоянно и ден, не ден и нощ, защото 10 години живеете тук и не плащате и найема. Точно това е. Чакай, нали той викнал Жоро Игнатов? Това е много тъжно. Това е супер тъжно. Но това е част от света, това е част от живота. Има такива хора. Няма какво да се направи. В момента, в който сгафят в затвора и това е. Не знам какво да ти кажа. Той говори за наркомания, а той самия ма е наркоман. Човек, той поне с една ръка само не може да се буде. 15 годишно момиченце от 17-ти блок да каже: ела ми намери некои, я излизите вие всичките навън, айде децата вън. Айда, навън. Да ми бръкне некои от тупката. От тупката. Защото много ме сърби. Ей, тая простата да е, тая простата като армира да е. Като цяло Ален е момче на около 18-18, организатор на група, която катфишват педофили и
Занемат, заснемат това как ги бият и им искат обяснение. Шоца на еди колко си години се занимава с 13 годишни. Това е като цяло. Един с очила ли? Къде е това? Това е... Като пишват. Да, това е, това е найс. Това е найс. Това казва на 4... Не ги бият. Е, имаше доста баклаж това. Какво? Имаше доста баклаж това. Ми... Виж сега. По начина, по който разбирам тази супер ограничена информация, която имам, те са тези, които инициират контакта. Един вид, те джабейтват някого. Въпросът, нали, тук е дали просто се опитват да джабейтнат всички и гонят който клъвне, или имат информация за някого и джабейтват някой конкретен. Това е, това е въпросът. По принцип мисля, че в повечето случаи са го правили, нали, който клъвне. Това е малко... В смисъл, обвист ли, нали, ако някой клъвне на 13 годишно момиче, е за бой. Минимум, в смисъл, другото, то е за убиване. Когато бях в училище... Не, не искам Иванов. Когато бях в училище, не си спомням кой клас съм била, обаче не съм имала дори 16 години. И, нали, тогава имахме Facebook всичките. И спомням си, че някакви мъже са ми писали някакви неща. И аз не знаех, нали, какво се случва и съм отговаряла. И като им кажа, примерно, че съм на 13-14, и те продължават да ми пишат. Някакви си мъже, си го спомням това, понякога ми става много гадно. Доста, нали, имало такива, които да ме канят на кафе и на такива неща. Има много такива хора. Това е много, много лошо. Ако трябва да бъда напълно обективен, не смятам, че този проблем има категорично решение. Но това, което знам със сигурност е, че ако някой някога посегне на дете, трябва да бъде кастриран минимум. Кастриран. Кастриран. Минимум. Но... Нямам... Струва ми се малко нечисто намерението на това да търсиш някакви хора и да ги джебейтваш. Защото не казвам, че е защита по какъвто и да е начин. Надявам се да ме разбирате правилно. Но ако нямаш морални ценности и някой ти се натиска, може би бил по-склонен да направиш нещо с него, отколкото ти да го потърсиш. Нали, това е единственото нещо, което ми се струва като опетняване на тяхната мисия. Но мисията е добра със сигурност. Технически половината малки коровенца сами си дават и оттам педофилите почват да си мислят, че всички ще дават. И това е част от социалния проблем. Това са много комплексни теми. Те не ги търсят, имат профили в сайтове като GPM и чакат някой да им пише. Ако те чакат някой да им пише, окей. Но ако те... Казвам го така, ако те чакат някой да им пише, окей. Да клъвне, да. Да. Ако те пишат на някакви хора... Идно да търсят. Да. Тогава... По някакъв начин това омърсява мисията им. Не, трябва да се запозная, това е интересно. Прес ли много момичета на по 15 излизат с 20+. Тук говорим за мъже над 30, които пишат на момичета, които са под 15. Над 30. Аз на 20 излизах с 16. Над 30. Още сме приятели с нея до ден днешен.
До ден днешен. Да. Опа, вие, някои от вас, които ме гледат от много години, я познат. Може ли да сменим темата, защото взехме да наказваме в дълбоко, защото имаме една приятелка на 14 и излиза с 9-3 набори. Е, това е за затвора вече. Красена ли? Да, Красена, ето виж. На Хесуса Вера я помни. Вече се идвам. Красена се казваше. Уф, чай да го догледаме това, че... Амич, Владимир, потвърждава ли искате да ви... Въпросната дама от ККК ерата ли е? Да, да, Ева. Това не е Куклукс Клан. Просто всичките ми жени тогава бяха ска. Почешат. Какво? Аз съм казал това, това не е верно. Не е изобщо верно. А любовника, всеки ден е на училището, където учат децата, пресреща момиченца, 3-14 годишни и казва, искаш ли да се ожена за тебе, искаш ли да се ожена за дете и двамата не са добре. Майко, всички помним ККК. И ние живеем с тия хора и ги търпиме. Нощем се прибира... Страхувате ли си, че някой дете може да пострада от тях? Маша го набира. Аз съм го хващала за гушата и ще го хващам пак. Не ме е страх. На 70, на 67 години. Или на 76. 67. Как нито от полиция, ако ми казвам ви, скрили сме си момиченцето, защо заради него? Защото детето е в нервна криза, то казва, той иска да ме убие, то не може да разбере какво значи думата изнасилване. Какъв е този пистолет? Какъв е този пистолет? О май гад! Какво стана? Баща ми го купил, защото е със тази живеш. Бери веднага това оръжие. Не го насочи. Искаш ли да ти кажа факт за живота? И е много важно да го разбереш това нещо. И да го осмислиш. Сега като ти го кажа, няма да го разбереш. Давай. Но го запомни и го осмисляй. Оръжията са направени да се усещат, не да се показват. Оръжието срещу хора. Какъв е този пистолет? Истински ли е този пистолет? Истинският. Бяна Георги, на Оризи, където ме приятела. Слушам Бъртовчет. Бъртовчет, е б***че ти е бате. Не знам какво е банцик. Владимир, чуйте ме, Владимир, какво е това оръжие? Баща ми го е закупил, защото го е страх. Всеки божи ден може да влезе да ни отрепат вътре. Баща ти, дай да оръжи. Така ли? Така ли размахвате оръжие срещу съседите си? Размахвате оръжие срещу съседите си. Жоро напълни гащите. Да. По-добре да напълни гащите, отколкото да допълни кенефа на макашите. И той преди малко му говореше на ти, като му вика прибери оръжието. Да. Беше много сериозен. Да. Респектира го. Mm-hmm. Покер Академия. Няма как да знаеш, защото е банци. Какво е банци? Банци са баннатите хора от чата. Имат си село и то се казва село банци. За жалост има по-ненормални хора от това. Заеби. Мерси за спойла миналата седмица, с нетърпение го чаках. Ей, казах ти, че Шумахер е изпреварил Латифи. Страхотен спойл. Дърводелска машина. Банцик е един мой френд. Село Говедарци, малеле. Там живеят банци. Банцик е нещо, което може да реже. Ясно. А, като циркуляр. Нещо такова. Пистолета зареден ли? Не е зареден. Съседи? Тогава защо го показваш? Те казват, че тук живеете с ваш интимен приятел, че оръжието е негово. Няма и всъщност те се страхували. Може да се ползва в случая вместо закон. Е, аз принципно имам по-любими методи. Като например верига и акумулатор. Не ме питайте за подробности. Това е стаята. Здравейте. Това е Бъртовчет ми Георги. Той няма баща, май баща му го напуснал и няма и мога намерить. Този е бе Бъртовчет си. Сига бе. Не бе, те това казаха съседите и сега наистина Бъртовчет да е тука. Опака. Копале, какво гледам? Само срещу си. Знаете за тази драма?
Какво да, какво мога да кажа я за нищо? Тук си просто не търпи, да цигаш, можеш ли век? Какво мога да очакваш? Това е баща ми нарочно го е купил, защото ме ме сърва съм. Ебо, гледайте, той го е закупил с документи и с всичко, ето документи. Газ... Копале, този legit държи огнестрелно оръжие, кухненски шкаф. Пресли, стоп, игнор. Здрасти. Газов ли е боен? Газов, да. Ето документите, отчуда са не го взимали бе човек. Ти разбирате ли, че аз съм в тежко положение, се намирам тук. Със страх. Шкафът закрепен ли е за стената? Всичко е законно. Аз не мисля, че някой може да обърка шкаф за сейф. Заеби, човек. Ама друго си е нощното шкафче. Би ли го използвал пистолет? Как се стреля с една ръка? Като в Бостън, копале, държиш го е така настрани и гледаш трасиращия, всеки трети патрон е трасиращ и гледаш на къде отива. Looked pretty safe to me. Не бих сложил Пенчо Славейков в кухненския шкаф. Камо ли? Тулет. Да, ако влезе вътре, въотрет пепико, отрепал на место, често аз съм инвалид и съм с отрезана ръка. Погледнете ме, аз имам всички това вето и погледнете ме какво е положението, как мислят ли вие да достигне до това положение? Погледнете ми ръцете, аз мога ли аз да се храня, да се обувам и да се вържа? Просто не мога, просто не мога, ако не е той да ми помага, аз не мога. Ох, ужасно е, ужасно е. Копале, какво се случва в този репортаж? Ужасно е. От тук доктор Милев камера зал. Ето вижте, погледнете ми. Може ли такова е? 26% изгаряне, ето и ти кризата. Кранал съм кафе, тук пише всичко. Доктор Милев всичко описал. Вижте ги съда да ги сепа. Просто нема отърване. Копале. Чакай сме на кадрите, защото... What the fuck? Епизода е тумъч, човек, не знам. Това резачка ли беше? Да, това беше малко бензинова резачка. Oh my fucking god. Чат, what the fuck? Много тежко. Как се пали резачка с една ръка? Е, настъпваш, е, и дърпаш. Е, ви ма майката. Искам психиката на Жоро. Истински професионалист. Другите епизоди с тия са по-скандални. Да, да. Да! По-скандални от това! Ти лут ли си? Последния на трилогията е най-скандален. Където се казва само срещу всички. Брутално е. И той е 10 години след първия. Да, той 3 пъти се появява в... това. На три различни места с същите проблеми. Тъжно е много. What the fuck? Аз мисля, че сега е перфектният момент да питам, ще има ли още един епизод. Не, не, не. Кико, попа, лега и да спиш, брат. Що Моли може да ги гледа без да ходи на терапевти, ние можем. Е, това е. Мъжко. Полиция, да? Заради това, че Владимир извади пистолет. Разбира се, да, пред толкова свидетели. Вас той ме извика, а пък ви видяхте агресивията и всичко, което той го направи, ние го видяхте. На ръцете с белезник. Стига, това беше ужасно. Това беше ужасно. Никога ще чакам бъде до следващия стрим. Време да се пенсионирам, чат. Holy shit. Трябва да намерим втори. Да не пускам трети. Чакай да си помисля втория.
Абе, пускай трети. А от 20 минути... 20 минути, никакъв шанс. Ние ще огледаме 2 никакъв часа. Шанс. Гледаме поредното включване от крайните махали. Имам нужда от това в момента. Сякащо една от най-наболелите теми. Токо! Цялата махала краде ток. Хайде! Нема шо да ядеме, шо да правим. Кражба колко може и това е. Уау! Само аз ли не съм ги гледал тия? Стигаме, на Исус ги знам всичките. Теми. Око! Цялата махала краде ток. Хайде! Нема шо да ядеме, шо да правим. Кражба колко може и това е. Колко за ток? Кражба колко може и това е. Ама кражба на ток или на нещо друго? Вие по-добре знаете, че ние циганите дори с жените си нямаме брак. Труден е живота. Зуек, хората без брак живеят, ама без ток вече е прекалено. Искаме да таковаме за ток да говорим, ако няма то обувки, ако няма ток, как ти се облича обувките, не знам. И аз така знам, електрическите обувалки не работят без. Умни хора били противно на общественото мнение. Оправни, оправни. Между другото, основната метрика, която IQ-то, понеже говорихме си за IQ и работи, на миналия стрим, основната метрика, която IQ-то отмерва, е колко оправен си. Така че нищо чудно ти е да са над средното IQ. Ток? Ако няма ток, как ти се облича обувките, не знам. Да, затова моята си обикновена, ръчна или по-скоро крачна. Еми как и се учат? Кат няма ток, кат няма дек да работиме, да ги поддържиме тия деца. Трудно е. Като няма къде да го включиш това дете, да му се изправи едно хубаво косата, как се възпитава без ток? Слушай! Без ток живеят явно са високо адаптивни. Явно да е вода. Госпожа, нямаме ток, защото сега е много световна криза. Нека... Защото сега е много световна криза, нека да намаля токо, за да не крадеме. Евала, нормално искане от това не бях чувал. Ами нормално е поне на месеца да си платиме по 30-40 лева. Аз в нас плащам 20. Те са 2022. А, те целият катун? Е. Такова надупили телевизорите, радията, климатиците, печките, старите релтани. Мислиш? Ами да, пак даже и в годината веднъж да ги платите, пак е нормално. Без ток война кимо. Сами? Копеле. Само че като нямате ток... Чат аз. Да. Какво ще захраните тази война? Да й питам. Абе няма, имаме си ток, ама слагаме, нали... Тройки, Толано, лай. Какво? Тройки слагат. Хонди. Сега така както ме гледаш, прилича ли аз отивам по контейнери? Тя е кажа. Значи... Сус. О май факин гот. Така като те гледам, ти си готова, мисис България. Значи това Анита Мейст... Търпас следа. Сега така както ме гледаш, прилича ли аз отивам по контейнери? Тя е каже. По контейнери не знам. Карат купета обаче. Ама като си продаде обеците, може да успее си плати токо. Докато техниците спираха тока в 40 къщи и полица... къщи. 100% набутани в декари половина, гарантирам. 100% 40 къщи на декари половина. В нашата махала имаме случай... Къде бяха се запалили? Едни, щото слоили плюс и минус жици на старите легла пружините, за да се греят! Така, 17 киловатт часа. 17 киловатт часа. Ти представяш ли си, човек? Директно прав ток, индустриален такова през пружините. Това
е уникално просто. Гледала ли си репортажа за Блок 20 в Ямбол? Където не е иронично, циганите обясняват, че са си изгорили до грамата, за да има как да се топлят зимата. Един много разбит блок ли е? Да. Е, май съм го гледала. Ама как можеш да си запалиш до грамата, за да се топлиш зимата, бе? А как можеш да си вържиш тока на него? Термолегло. Ама това е много умно и на това е стандарт, като бях пишлена. Майко. Хитро. Заеби. Пресли забрави за репортажа. Не съм. Нямам сили, човек. Много тежко ми идват тея. В смисъл, наистина изкарват ме извън собствения ми капиталистически софийски балон. Разтрисат ме, да. В смисъл, някакво задам си въпроси. Основният въпрос, който си задавам е, защо аз не съм такъв? Сайта намериха килограми половина канабис в една от тях. Ей, с толкова трева! Всеки сам ще си свети от щастие! Не му трябва ток, не му трябва парно. Само огънче може да поиска. Даваха им ведомствени жилища, понеже не бяха техни. И бой бонфайер, да. Направо си открадна. Кражба, колко може това е. Малко го е старо това. Имам нужда от още. Пипера, корка да си, ке ти кратнем чантата. Не мога да го имитирам пак. Баси, мамата. И естествено имаме тюториал как да даваме ток. Знаеш ли как да даваш ток? Не. Е, Саша, гледаме това невероятно 2-минутно видео. Отново има ток. Много силно видео. На леглото да си включа токи. На легло? Е, да, можеш те. Да, именно. Да. BTS снима, BTS. Много добро видео. Днеска ще ви покажа как да давате ток. Тук си много готин, бе. Да палите кола, която няма акумулатор, с кола, която има акумулатор. В нашия случай BMW-то няма акумулатор, а имаше. Кията на павката има ток. Той трябва да даде ток на мен. Много е важно да запомните правилото, защото поредността на закачането на кабелите е важна. Red on dead. Red on dead. BMW-то е интересен автомобил, защото акумулатора му се намира отзад. Но всички коли, които имат задно разположен акумулатор, имат изкаран плюс, така че да можете да закачите кабела. Закачаме Red on Dead и след това хващаме Red този кабел on и dead. Го закачаме на плюса на колата, която има ток. В нашия случай акумулатора на кията отпред, плюса отново има ток. Втора част на домашния сервер. Общо взето спряхме го, защото вече не сме в един офис. И логистически стана много сложно. Бахте подводницата направих тук. Точка и дори разполагат с една метална пластинка, на която по-лесно да закачим този крокодил. След което на колата, която има ток, закачваме черния кабел на акумулатора. На минуса. Но другия черен кабел не закачаме на минуса на другата кола, ами на метал, който е земя. Можете да го закачите на минуса, но тогава може да изпържите акумулатора. В нашия случай... Най-вероятно няма. Намираме някакъв метал някъде. Фар. Няма значение какъв метал, трябва да е оголен метал. И закачаме за него щипката. Може да е на болта, може да е тук, може да е навсякъде, където има оголен метал. И така дават ток. Много важно всеки да го знае това. Чакай, аз ходихме на това. Тъмнейла е много як. Тъмнейла е много як. Аз съм много фен. Дай са. Смешни... цигари. Смешни цигари. Роми разсъждават над гласуването за референдум. Не. Психично това. Болен циганин на косъм да подпали цялото гейто с молен! Павката поне да довърши домашния сервер, беше много интересно. Ще го видя утре, ще му кажа. Как се запали това нещо? Бързото идване на огнеборците спаси този огън да не обхване и унищожи цялото гето на втори километър в Устово. Огнеборец, мой, ти си супер бой, накосъм! Да, песен я знам. Знаеш ли? Да. Ах ти, пожаро гасиш. Ах, мерси. И още по-страшното, в една от бараките имало три малки деца. Е, нормално. Четирите бараки, като всички тук, са направени от подръчни и лесно запалими материали, затова пламнали като факли за секунди. Всички чичахме до мира. Избягахме я чак горе на баира с децата. Кой къде е видял? Вътре бях с малките, закасам огъна, не мога. Това много голям огън. Покривата пламна. Цялото, всичко сгоря. Тогава дойдоха пожарните и малките деца бяха вътре.
Вие сте избягали без децата. Тогава ги спасиха децата отвътре и тогава вече спалиха всичко. А деца е имало вътре? Да, да. Да, да. Заеби това. Майко. О, Банго Васил. Много добре. Гледаме поредното включване от крайните махали, засягащо една от най-наболелите теми. Това е същото. Цялата махала. Това е същото. Роми за коронавируса. Знаеш ли как е коронавирус на цигански? Корона гриби. Корона какво? Корона гриби. Гриби? Гриби. Гриби, да. Гриб. Гриби. Омага. А пък птичи гриб беше куч гриби. Роми си берат стока от катастрофиран камион. Преди няколко дни товарен камион, пътуващ за София, излезе от пътя и разпиля тонове стока. Тирът, натоварен с тонове хранителни продукти, е паднал в 40-метрова пропаст до стената на язовир Бебреш. Лили, майко. Мале, ужас. Но както винаги, лошата новина за едни е сбъдната мечта за други. Ай, да! Сутринта, камионът, натоварен с тонове хранителни продукти, е буквално окупиран от... Показа някой хеморой. Тълпи Роми. Хей, това е ромски мал... Бесилни, бесилни! Мал Ромка, събуждаш се сутринта и докато не се е паркирал цял тир с манджат... Те разтоварват в камиони! Мале, това е уникално! Това не е кръжба, ние си берем, точно да. Така. На примоция! Като котка са! Кати примоция, Мария! Това си е чиста утопия! Мале, това е уникално. Като джунгла е някаква джунгла. Кога друг път си видя Роми да се замерят с храна? Прав си, Ром. Аз мислих, че това от челгията, нямах идея, че от някакъв бисер такъв. Така. Да. Това е тренди с тия. Да. Бай, точно във време не е имало такова имане. Тогава нямаше, но всеки път, когато катастрофира тир, има я портокали, я нещо друго. Портокали, всичко имаме вече, само банани чекаме. Ужас, ужас. Бананите и пържолите. Ще видим за Коледа дали ще изсипат пържолите тук и... Ще има и пуйки ще има даже. Чак пуйки, не! Но виж праскови. И сега ще се опитам да питам някой от тях за какво ще използват тези праскови. За компот. Но прасковите не са единствената суровина за компот. От тини също става чуден компот. Мале, аз те знаех, че има такива неща. Къде ги събирате? Законете. Законете и за кучетата. Витамин ще става. Оле, майко, аз не знаех за тия. Витамин ще става. Витамин ще става. А ако случайно храната не става за ядене, катастрофите предлагат и други продукти. Са, ако не... Те са разкостили тира. А, не, бе. Други пък храната не беше така атрактивна, колкото метала от поваления стълб. Ами да, плодовете не се отлажат на всички. Искам ти покажа нещо. Това е уникално. Така, това е много любим мой филм. Казва се Lord of War. И в него Николас Кейдж играе търговец на оръжие. Федералните го преследват, но все още нямат никакви доказателства срещу него. И свалят самолета му, който е пълен догоре с незаконно оръжие за Африка. Обаче, изтребителя трябва да се върне, за да презареди. И самолета пада по средата на нищото. И той трябва да измисли как същата работа. Той грин скрин. О, шит, аз забравих да го махна. Имаше ли лайфата, бойс? Който е ходил в Африка, дори на екскурзия, просто започва да оценява какво имаме тук, човек. Я да видим Банго Васил. Днес е Банго Васил! Най-светлия ромски празник или иначе казано, тяхната нова година! Аз, между другото, много се кефа на Банго Васил. Имам приятели цигани, винаги ставят бахти партито. Мога се разцепвам на Death Metal, мога се разцепвам и на Банго Васил, да така. Ими да. Суе! Естествено. Чуй, каква е трапезата на тази празнуваща от Ямбол? Малко баклава, малко луканка, малко шпеков салам, водката ми. Водката ми! За другите може, но
водката ми. Ракията ми, джина ми, уискито ми. Аз съм по живота, искам да ям, да пия и да се повеселя. Лично аз не мога да се сетя за ром, който не си пожелава... Да ям, да пия и да се повеселя. Освен ромката по БНТ, която звучи наистина смирено. Късмет, здраве, щастие, любов. И да се образуваме най-важно. И да се образуваме най-важно. Само така, како, ако се образуваш достатъчно... Да, ще ви купи, ще ви продаде чат. Това от преди много години. Може да станеш министър на образуването. Насочваме се към битини и конкурса за ромска красота Мис и мистър Василица. Леле, леле. Скромното сукичи Траяна Велинова, а Константин Илиев беше избран за най-красив сред мъжете. Най-красив сред мъжете и може би един от най-случайно озовалите се на конкурса участници. Как реши да се запишеш за конкурса? Какво те накара? Ами, сам поканиха ме и така. Ами явно е характерно за младите роми. Добре, ти гледала ли си Поздрав за затворниците? Чай да спра записа, защото те го копирайтват в YouTube.